Слава да бъде на името ти, благодариме ти, че ни подаряваш днешния ден, че ни събираш на следобед на молитва. И идваме пред теб да се срещнем с теб, според твоето обещание, където двама и трима са събрани. Ти си тук между нас с твоя дух и те молиме да погледнеш милостиво към нас, защото вярваме на твоето слово, което е записано, че ти си много милостив, много жалостив. И затова идваме при теб да погледнеш милостиво на страданията на твоя народ. Господи, ние ти благодарим и за всички отговорени молитви. Ние се радваме заедно с братята и сестрите, които ти си докоснал, които си изцерил, които са разрешил проблемите. Благодариме ти, Господи, славиме ти и те величаваме, слава да бъде на името ти. Молиме ти през днешния ден да простираш ръцете ти за благословение, за изцерение и за насърчение на твоя народ. Благодариме ти, Господи, славиме ти и те величаваме, свята Тройце, събрани сме в твоето свято име Исусе и те молиме да благословиш и нашите роднини. Ние съжаляваме за всички уния наши сънародници, които странат от тебе и виждаме, че отстраняването от Бога води само към страдания. Ние те молиме за страдащите, измъчените, вдовиците, сираците, да промислиш, Господи. Благослови всички твои люди, всички твои малки и големи чада по целия свят, наши брати и сестри, които в момента имат нужда от Твоята сила и благодат. Ние знаем и вярваме, че Ти си мощен и силен да благословиш хиляди по хиляди, да благословиш милиони човеци, които стоят пред Теб и викат към Теб в този момент. Благослови и нас грешните, помилвай ни, Господи. Благослови, молиме Те, подобно събрание тази вечер в този град, в цялата ни страна и по целия свят, където има събрание, където се изповядва името Ти, където се чете Божието Слово. Моля Ти, изливай благодата Си и силата Си според Твоето обещание, че в последно време ще изливаш Духа Си на всяка твар. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за Твоя Дух. Посети ни със сила отгоре. Слава да бъде на името Ти. Твоите ръце се оставаме. Амин. Амин. Дай Боже да благослови цялото това. Сега ще помолим за тази сестра. Господи, молим се за тази наша сестра. Има проблеми с кръвоснелането. Слава Богу, че при изследването се оказало, че няма нищо страшно. Ние те молим съвършено да я цериш. Ти изцеряваш всяка болест и всяка немощ. Господи, предстои операция на тазобедрена кост. Молим те, каквото ти е съгрешила сестрата с думи, мисли и дела, волно и неволно, прости греховете и очисти я от всяка наследствена обремененост, от всяка клетва, проклятие, заклинание. Моля те, дай мир в душата и здраве на костите. Амин. Господи, ние вярваме, че ти можеш да изцериш тази става и без операция. Ние те молим да се докоснеш души святи с силата на изцерението в Исусово си име и да изцериш. Амин. Ставата и всяка друга болка, Господи, изцери и помилвай я. Слава да бъде на името ти. В твоите ръце оставяме. Амин. Амин. Че още в началото на молитвата виждам монтирана една ръчна месомелачка. Желена. С ръчка. Казва ми се мирния договор. Имаш ли мирен договор? Имам. Е, по него четеш. И мога да кажа, че когато много силно ме заболя стомаха, почнах да се моля и викам, Господи, само ти си ми, няма кой, мина ми. Слава Богу. Ето го, това, ето лекар. Да. Помазвам те в името на Отца, Сина и Светия Дух, за прошка на греховете ти, за изцерение на тялото ти и за вечен живот. Божието помазание на изцерение в Исусовото име да остане върху теб. Амин. Амин. Сядай. Сядай. Господи, молиме те за сестра Цветанка, помилвай я. Тя е човек, Господи, и всички ние съгрешаваме. Молиме те, каквото ти е съгрешила от малко детенце до сега. Моля те, покри всички грехове, неправди. Господи, ти ни обещаваш, че
ще ни простиш греховете, ще ни очистиш от всяка неправда и вече никога не има да се спомнят тия грехове. Затова те моля, Господи, да освободиш ума и съвестта и ако нещо я бори да и откриеш, че ти си простил греховете, че си очистил от всяка неправда. Господи, помилвай, ако има наследствена обремененост от родители и прародители, покри всичко с Твоята кръв. И цари тялото и сега, и цари краката и колената й. Мини, Господи, от темето на главата до петите и пръстите на ръцете и краката и очисти всяка болка и всяко страдание. Ти изцеляваш всяка болка и всяко страдание и затова те молиме, Господи, на Тебе се надяваме слава да бъде на името Ти. В Твоите ръце оставяме сестра Цветанка. И те молиме за пълно божествено изцеление. Помазвам те в името на Отца, Сина и Святия Дух. И това помазание в името на триединния Бог да остане върху тебе за пълно божествено изцеление. Амин. Амин. Кажи по-силно. Имам нужда от освобождение. Ело, седай. Казвай, брат, че тяка да помазвай. Значи имам такива нападени от демони. Това, бе. Не мога да спомня. Млада, ти ще дай и... Много боля на призимието. Тихо, че ще молим, ей! Нещо гласове идват. Не, гласове ли са едно напрежение, едно настръхване, такова тлеяне по лице. Мирен договор имаш? Еми, аз учиш и да се отричаш. Има ли други за молитва? Айде да направим отричане. Изправим. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра! Идвам при Теб с вяра! Че ти си Божия син. Че ти си Божия син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Моля те, прости ми. Моля те, прости ми. Всичко, каквото съгреших с думи, мисли и дела. Всичко, което съгреших с думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам на всички човеци, на всички човеци, които са съгрешавали против мен, които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Господи, аз обичам моите родители. Господи, аз обичам моите родители. И почитам техните родители. И почитам техните родители. И прародители. И прародители. До трети и четвърта рода. До трети и четвърта рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От неправдите. От неправдите. От беззаконията. От беззаконията. От престъпленията. От престъпленията. И от пороците. И от пороците. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, моля те, унищожи проклятието, моля те, унищожи проклятието, защото като увисна на дървото на кръста, защото като увисна на дървото на кръста, ти взема моите проклятия върху себе си. Ти взема моите проклятия върху себе си. Алилуя! Алилуя! Слава да бъде на името ти. Слава да бъде на името ти. Ако срещу мене. Ако срещу мене. Са изговорени клетви. Са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Заклевания. Заклевания. Магьосничество. Магьосничество. Други сатанински дела. И други сатанински дела. Моля те, разруши ги, Господи. Моля те, разруши ги, Господи. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Като дойде Син Божий. Като дойде Син Божий. Ще разруши делата на дявола. Ще разруши делата на дявола. Дойди, Сине Божий, в моя живот. Дойди, Сине Божий, в моя живот. И унищожи делата на дявола. И унищожи делата на дявола. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И от всичките им лъжи.
и от всичките им лъжи. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с твоите свети. И с твоите свети. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всяка демонична връзка. От всяка демонична връзка. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцери душата и тялото ми. И изцери душата и тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Амин. Амин. Господи, молиме те за нашия брат Александър. Ето той направи това отричане. Той е в мир с небето. Амин. И ние те молиме сега да разруши всяка крепост на дявола в неговия живот. Амин. Да разчупи всяка верига, с която някой може да го е вързал и той сам себе си да се е свързал с лукавия. Освободи духа му и да изгори всяка връзка на лукавите сили с Александър. Да, Господ. И изгори всяко демонично присъствие в живота му. Амин. В името на Исус ви заповядваме всички болести и нечисти духове. Напуснете духа, душата и тялото на Александър. Отивайте там, където Бог е определил място за вас и не се връщайте и не увреждайте друга душа. Господи, моля те да го поръси своята кръв и да го очистиш от всяка неправда, от всяка клетва, от всяко заклинание. Освободи го от всяко демонично присъствие в неговия живот. Освети го, освети дома му, освети леглото му. Господи, подари му мир и радост от твоето присъствие в неговия живот. Амин. Но словото си чети и сравнава всичко пиво. Който и да е, ако ти пропадва нещо друго, трябва да сме смели, тук казва, бъдете твърди, парадостатите, придобийте душите си и не се увличайте по велики евангелизатори, по чудотворци, по такива големи хора, които са човеци. И ние виждаме, че аз съм 50-60 години и чета тия книги на великите евангелизатори и четеш и вижда, че и той се отклонява. Така че човека, защо ти казвам? На всички. Защото Господ казва, не аз. Проклет он е човек, който се надява на човека и прави опора човешка мисъл. Попада под проклятие. Да бил Бенихим, да Бранхам, такой ще да е. Такой и прави опора, а забравя Господ. И когато ние се увлечеме в тия нали, големи евангелизатори, почваме да четеме техните книги, само за те говориме и Исус отива некъде назад. Същата работа е и с лекуване с билки, с други енергии и така нататък. Задачата е да се отклони погледа ни от Исус, да се отклони погледа ни от Евангелие. И там нашата надежда да бъде. Не че сме против билките, не че сме против лекарства. Милиарди левове се хвърлят по целия свят, долари и валути за здравето на хората. Но трябва да признаем, че резултатите са много малки. Две трети, сега имаше някаква информация, две трети от децата на България имат психични проблеми.
Може да си представите медицинската наука и психиатрите какво могат да помогнат на тия деца. За мен картината е ясна. Причината е, че децата, първо родители, не са венчани, децата не са кръстени, не са заведени децата на църква, не са благословени. И тия деца ги нападат такива демони и дяволи. Това е истина. Не че сме против лекарствата, не против билчинството. Библията пише, понякога има помощ и от лекарите и Бог даде лечебни свойства на тревите. Но когато дарението е върху тревите, билките не могат да ти простат греховете. Лекарствата не могат да ти простат греховете. Господ прощава. Ето сестрата казва, много ме заболи, като Господи и Бог да изчезне. Така че вярвайте, тая бетонобъркачка е това може би означава, чети светиите, чети житията на светиите, чети Библията, слушай и сравнявай. Да не се объркваме. Иван Гаданов от Бултизъм е случасъл. Но това малко има. Отрича се по него. На глас. По него. Да, ще отричаш. Това е като се намериш някъде. Господи, ето ме тука. Правил съм го. Съжалявам. Прости ми. Едно сте друго. Една жена, без да съм я виждал, без да я знам, обиди, се обади по телефона и каза, попадна ми мирния договор. Аз бех болна от рак. И почнах по мирния договор. Едно, след друго, отричам. И цериме Господ. Отива на контролен преглед, лекарите викат, абе, какъв рак, няма ли какъв рак. Отива в Видин, оттам отива в Монтана, оттам във Враца. Тя не вярва, тя мисли, че тия нещо грешат. Няма рак. Само по мирния договор се изповядва. И се изцелил. Ама от сърце, нали да го повярваш? Ако е формално, не се получава. Отричано на биховете, не е. Братът, искам да кажа, че когато чето за това мирния договор, обаче не за първи път, за пореден път го чете и тогава Святия Дух влезна и изобличима за греховете, които ги четях, нали? И аз се отреквах и тогава, според мен, така, аз съм сигурен, тогава стана моето новорождение. Ами да. Така може да стане. Иначе съм го чел няколко пъти, но точно този път, когато го чел. Нееднократно. Да. Не да се прочете като роман, нали? А да се чете и да се препрочита от време на време, защото през това време, докато ние сме преди една година, примерно сме го прочели и сме се заотричали, през тази година се натрупали други грехове. И тия грехове трябва да ги изповядат. Казваш на Господ и Той обещава, ще хвърля греховете ви и няма да си спомня за тях. Но трябва да го признаем, така, тук съм Господе, това съм правил, това искрено. И какъвто и грех да сме извършили, да не се срамуваме. Защото пред Бога Той ги знае, няма какво да хитрува. Каквото и да сме направили, направи го, съжалявам, смени се за мен. Добре, казвай сега ти. Някаква бактерия ме намериха в стомаха, в чарвата и с бъбреците имам проблеми. Проблеми? Бъбреците възпалени или нещо? Ами, някакви камъни. Камъни? Да. А какви се знаеш ли? Не знаеш. Как се казваш? Станислав. Станислав. Александър и Станислав. Господи, слава да бъде на името Ти. Идваме при Тебе с Твоя раб Станислав. Господи, Ти си му дал живот, Ти си дал в това тяло дух и ние Те молиме, Господи, да погледнеш милостиво на Станислав.
молиме те каквото Станислав ти е съгрешил от малко момченце до този момент, покри греховете му с твоята кръв, измий сърцето му и съвестта му и освободи го, Господи, от чувство на вина, да бъде свободен, че ти си му простил греховете, дай му увереност, че си му простил греховете. Да, помилвай го, Господи, да не го мъчи чувство на вина. Да, ние те молиме, Господи, смилиш над него, защото всички до един човеци, които са живяли и Твоето Слово казва, колкото и малко да е живял човек на земята, не може да не е съгрешил. Единствен Ти си праведен, Господи, слава да бъде името Ти и сега. Заповядвам на тия болестни духове да напуснат тялото му, да отидат там, където Бог е определил място за тях и да не се връщат никога вече в това тяло. И цари духа, и цари душата му, и цари тялото му. Амин. Амин. Дерзай, само вярвай. Помазвахните те, Христос. Помазвам те в името на Отца, Син и Светия Дух, за благословение, за изцерение, за вечен живот. Помазвам те в името на Отца, Син и Светия Дух, за благословение, за съвършено изцерение, за вечен живот. Помежда Божието помазание да остане върху нас. Амин. За него виждам и един малък дядо мръз, ама аз само го виждам. Вярваш ли в такива работи? Не. Некои играчки, некои да немаш нещо. Огледай се, защото некои път във тия играчки подпърлят нещо и има такива хора, които правят ги култисти. Първо искам да ви поздравя от брат Георги от Финландия. Снощи се обади. Той е слушал нашето събрание и казва, че за него е Господ извършил голямо чудо в Финландия. Всичко, за което сме се помолили за него, Бог го е изпълнил. Всичко! И той каза, че там се е чувствал много самотен, лъган там от някаква бригада българи, не му плащат, лъжат го само с какви веки там. Както и да е, и ние се молихме, Господи, съвери го с Твои синове и дъщери. Разреши проблемите му, дай му съвършено здраве, намери му вярващи приятели и подходяща добра работа. Всичко това Господ го е изпълнил и казва, не можеш да си представиш. Отидах на работа при едни поляци, нали, аз изпълням сега на миналата година ли беше на 3 март, някои негодуваха, че българите благодарят на поляците, на финландците, че са участвали в освобождението на България. Доколкото си спомням, един от синовете на Кубрат се е заселил в Финландия. Така че ние сме далечни роднини с тях. Сега казва тука, ме гледат като принц. Чудат се как да ме угодат. Търсят ме. Приятели, чувствам сега, че в тая бригада между поляците съм като мои роднини. Сега, това, което ви даваме един благочестив християнин, реши да поздрави християните в нашата църква с по един буркан челен мед. С пожеланието. Всеки, който вземе този буркан мед, да помни тия думи. Божието Слово е сладко и лечебно като мед. Чухте ли ме добре?
Бог да го благослови, да опази. Неговата дъщеря беше болна, Господ те изцери от една молитва. Той е много благодарен и иска да почерпи църквата. И къде да Евангелието от Лука, продължаваме 2 глава, 3 част. Всяка година родителите му ходеха в Йерусалим на празника Пасха. И когато той стана на 12 години, те отидоха в Йерусалим по обичая на празник. А когато се връщаха след свършването на празника, празничните дни, отрокът Исус остана в Йерусалим и не забелязаха това Йосиф и майка му. Като мислеха, че той върви с дружината, изминаха един ден път и го търсеха между роднини и познайници. И като го не намериха, върнаха се в Йерусалим и го търсеха. Подир 3 дни го намериха в храма, да седи между учителите, за да ги слуша и запитва. Всички, които го слушаха, чудеха се на разума и отговорите му. И като го видяха, смаяха се и му рече майка му: «Чедо, защо ни направи тъй? Ето баща ти и аз твърде много се измъчихме да те търсим». Той им рече: «Защо сте ме търсили? Не знаете ли, че аз трябва да съм в онова, що принадлежи на отца ми?» Но те не разбраха казаните от него думи. Той тръгна с тях и дойде в Назарет и им се покоряваше. А майка му спазваше всички тия думи в сърцето си. Исус пък преуспяваше в мъдрост и възраст и в любов
пред Бога и човечите. Амин. Да, може да седнете. Исус е на 12 години, когато учителите, законоучителите се учудват на мъдростта и знанията му. Ние знаме, че той е Божий син, но той като човек също трябваше да се научи на някои неща. Има две дарби. Едната се казва мъдрост, а втората знание. И тия две дарби беха върху Исус. Аз не вярвам и вие не вярвате сигурно, че той е завършил Висша духовна академия, но той е Божий син. И в Коринтяните 12 глава се говори за дарба мъдрост и дарба знание. И ние трябва да поговорим малко, защото много хора се заблуждават, че дарба знание значи да завършиш еврейско училище или семинария и да назубриш там цитати и да ги цитираш като лозунги. Дарба знание и дарба мъдрост идват от горе. Тя се дава в момента, когато е необходимо. Исус каза на учениците: не мислете какво ще говорите, когато ви изправят пред царе и управници, когато ви изправят да ви съдат в синагогата. Защото в същия миг, в същия час ще ви бъде казано какво да отговорите. Това дадено отгоре, какво да отговорите, нали, беше дадено на Исус, когато беше на 12 години. И когато те го разпитваха, той отговаряше, задаваше им въпроси, те се чудеха на мъдростта и знанието. А цялата мъдрост и знание е в Неговия небесен Отец. И той казва: нищо не говори от себе си, но това, което чуя от моя небесен Отец, това ви говоря. Така и ние трябва да се научиме да не говорим от себе си. Да не съчиняваме работи, които не сме чули и не сме видели, а да говорим върху това, което е дошло от Отца и е записано от светите пророци и светите апостоли. Или пък имаме директно някакво откровение. Защото е много опасно, Господ говори, че ще изтреби оня пророк, който говори от себе си и казва: Господ речи. Господ каза, ние бехме в Правец онзи ден, и там една сестра: Господ каза, че Илия ще стане Назорей. Тия неща трябва да се изобличават, за да сме наясно. Господ ми говори, че Илия ще стане Назорей. Илия, пил ли си вино? Пил съм. Не можеш да бъдеш Назорей. Защо? Защото Назорея от детенце не трябва да вкусва алкохол. Тогава ще стане Назорей. Защото има такава църква на Назореите сега, пускат бради и стават Назорей. Няма да стане. Няма да стане. Назорея трябва... Назорей кой беше? Самсон. Какво получи майка му и баща му? Какво откровение? Да не се докоса бръснат, да го пазят, да не пие алкохол. Нито капка. И беше ли Божия дух върху него? И пише за Самсон: излезна там, къде беше, и излезна срещу него един лъв. И писанието казва: и Святият Дух Божий беше върху него, и той го разкъса без нищо. Разкъса лъва. И аз сега питам ония, които казват, че не може да има Святия Дух, ако не говориш на език. Самсон говореше ли на език? Аз не казвам, че не трябва да се говорят езици. Но това е грешка, когато се говори. Не може да има Святия Дух, ако не говориш езици. Това е противно на Божието Слово. Защото Божието Слово, апостол Павел казва: всички ли говорят езици? Всички ли са пророци? Всички ли имат изцелителни дарове? Не са всички. Но на когото Господ както иска е дал.
Сега аз вярвам, че тази жена, за която става дума, има тая дарба да говори език. Но няма дарба да бъде пророчица. Защото има условия, за да станеш на зорей, трябва да не си пил капка алкохол. А ние се чукаме с чашки тя на здраве и ще ставаме после на зорей. Нали, аз знам за едни такива на зорей, имаше един, не знам брат Димитър дали го знае, брат Коста, Паламидата му викаха, събрали се там едни на зорей и като си отишъл, преди да си отиде там един от братята, го извикал и му казал: моето най-голямо желание да събереш пастирите, да не ги изброявам, тия, които говорят против пиенето, и от гробищата да дойдете дома и тая дамажана с вино да я изпиете за мой спомен. И вика, ние изпихме. Могат ли да бъдат на зорей тия хора? Изпили една дамаджана вино и станали на зорей. Тая мъдрост не е мъдростта, която е тук в главите ни и ние мислиме, така се каже, иначе се каже. Нали? Разбира се, ние не сме против учението, против това да се учат семинари, богословски факултети, богословски училища. Но аз съм ви казал, повтарям само, че сънувах сън, че се намирам в ада. И заставам пред една огромна зала, като тия търговските палати има по света, големи търговски палати, които са много огромни. Пред вратата на залата имаше 5-6 дяволи, точно такива, които ги рисуват, с рога, с опашки, и си говореха, беха се събрали така и си говореха. Може да излезне малко като хвалба, нали, но това, което съм чул, това ми казвам. Изведнъж един от дяволите казва: идва един, в който се е вселил Христовия дух. Към Ефесяните апостол Павел казва: Христовият дух да се всели във вас. И тогава дяволите се разбягаха, а един от дяволите легна в една канавка и се затрупа с пясък. И този невидим Христов дух, който аз не виждах, пред мене се отвори една тая врата и видях много човеци. Надиплени, т.е. не човеци, а души, като сенки, надиплени, като, както казва народа, като сардели в тая огромна зала. И той, който ме водеше, нали, ме водеше от палата на палата в ада, ми каза: тука са затворени уния, които са завършили семинари, духовни академии, библейски училища, библейски академии, богословски факултети са завършили, но пред целия си живот не са повярвали във възкресението на мъртвите. Ще ни ползва ли това знание? Не. Може да знае цели глави от Библията. Ако не вярваш във възкресението на мъртвите, казва апостол Павел, тогава какво? Празна е вярата. Празна. Празна. Защото наистина атеистите в България преследваха и обрядите. Нали, сега ми даде там един брат нещо да чета за решението на Централния комитет на партията за унищожаване на религията, и в тия има точки да се преследват религиозните обряди. Там е записано имената на хора, членове на партията, които са извършили религиозни обряди, които са се венчали, които са кръстили децата си. Имената ги има записани, той е член на партията си, кръсти детето. Но между другото има нещо, извинайте, че се отклонявам, не знам брат Димитър дали го знае, имаше един професор Пенов. Той проповядваше и в Конгрешанската църква по него.
записали са, нали, в протокола на Централния комитет на партията, че професор Пенов се занимава с антирелигиозна, не антинародна такава дейност. Защото, записали са му част от проповедта, защото той казва, че ако децата от малки не се научат на вероучение и не се въведе вероучение, младеща на България ще дойде в окаяно състояние. Сега младеща на България, по информация там говорят от телевизията, две трети от младежите на България, две трети са зарегистрирани с психични проблеми. Представете си какво става в България. И причината е тая, която професор Пенов го обвиняват и го съдат, че той е се занимавал с вражеска пропаганда. Това вражеска пропаганда. Децата на България да бъдат запазени. Здравето на децата да бъде запазено. Но да не би да помислите, че аз проповядвам сега против семинарите, против богословските факултети, против... Не, те са необходими, защото трябва да се учиме. Вие знаете, че християните най-напред как се наричаха? Ученици. Ученици. И не знаете ли, че преди това се наричаха ученици? А кой беше техният учител? И Господ Исус Христос. Сега чувам такива изказвания. С едни прости рибари, ама прости рибари, Бог преобрази света. Дали са прости рибари? Рибарите завършиха най-висшата духовна академия. Най-висшата. Принозете на Господ Исус Христос. И неговите думи бяха дух и живот. Но неговите думи, не само думи, а и дела. И те видяха и дела. И се научиха да вършат Божията воля. И ако ние сме християни, трябва да бъдем и да търсиме тая мъдрост и това знание и да ги предаваме на близки, на деца, на родини, за да приличаме на този 12-годишен младеж. За да може хората, когато ни слушат, да се чудят и да казват, абе, този човек не е завършил, пък гледа какво говори. А не да проповядваме неща, които не е редно да ги проповядваме. Нали, одеве ви казах тук, като се молехме, има хора, които искат да проповядват. И аз срещам такива ревностни, особено сестри, по влаковете, като пътувам, и те проповядват православие, адвентизъм, баптизъм и други някои неща, които и хората не ги слушат. Не искат да ги слушат. Те се стараят, не искат да са, но няма да ви слушат. Ако искате да благовествате, трябва да говорите Евангелието. Да говорите за Исус. Ама не би удобно, защото като кажеш за Исус, те казват, абе, какъв Исус, бе, не ме Исус. А като им кажеш за некои светия или за некои велик евангелизатор, те ще те слушат. Затова ви казвам, че когато ние нашето благовестие върху великите евангелизатори, върху великите светии, не че съм против светиите, защото пак може така да се изтълкува, че аз съм против библейските училища. Но това, което ви казвам, че няма да ви ползва, ако сте завършили 10 духовни академии, и докато сте живи, не сте повярвали във възкресението на мъртвите. Няма да ви ползва.
Но от опит виждам за некои брати и сестри, които се увлекоха да проповядват Били Грем или Спържен, или какъв беше другия. Некои от тия велики евангелизатори, тия хора се отклониха от Исус. Не, че тия евангелизатори са лоши. Те проповядват Евангелието. Обаче Исус остава там по-назад. А се избутва напред евангелизатора. Знаеш ли, еди кой си брат? Еди кой си брат? Какъв е този брат? Какво може да направи този брат? Нищо. Какво и да изговори този брат, ако Исус не го изпълни, ако Святия Дух не го изпълни, човек какво е? И по този начин попадаме под проклятие. Без да се усетим. Величаеме Бенихим, величаеме еди кой си. И без да се усетиме, ние попадаме под проклятие. Защо? Защото е писано. Проклет, който се надява на човека. И прави човешката мишта своя опора. И се отклонява от Господ. Ако ние се, затова тия книги, сега като ги четеме, нали, и ви казваме, абе, отвориме някаква книга, нали, дошла от Америка, Германия, отваряш вътре и вижда, че не е библейско. Това не е библейско. Ето, Марето да извинявам за тази книга. Заповядам на Луната, Слънцето и звездите да ми се покоряват. Абе, как ще се покоря Луната, бе? Как ще се покори Луната? И други такива. Затова четете Божието Слово. Тия неща може да ги четете, но при условие, както каза брат Димитър Количев, ако можете да се научите да пресявате. Да пресявате това, което е добро. Защото вътре има и плява. А тук нема плява. Тук е жито. Тук нема плява. И така Исус расте и отговаря на майка си. Не знаете ли, че аз трябва да бъда в това, което принадлежи на моя отец? А те знаеха, че неговия земен отец е Йосиф. За Йосиф ли става дума? Не става дума за Йосиф. Не става дума за Йосиф. И това, ако ние сме истински християни, истински, трябва да търсиме това, което принадлежи на нашия небесен отец. Това, което е горе, да мислим за това, което е горе, да мислим и да вършим нещата, които са важни за това, което е горе. А тия за тая земя, колкото и да са важни, в четвъртък се събудих с един много приятен глас, ми проговори и казва: ти можеш да станеш наследник на несметни богатства. Може би това е духа на просперитета. И аз трябваше да кажа, да почна да проповядвам просперитет. И аз да стана наследник на несметни богатства. А аз отговорих: за какво ми са? За какво ми са несметни богатства, ако не вярваме във възкресението на мъртвите? Ако не влезнеме в неговото обиталище и по неговия покой. Днеска няма да говорим много, защото е последната събота от месеца, нали така? И брат Христо очаква сигурно с въпросите, да видим какви въпроси ще имаме. Но да запомним това. Исус преуспяваше в мъдрост и любов. И любов. Защото мъдростта, ако в нея нема любов, какво ще бъде? Перче. Ако ние знаем, цитираме от Божието Слово цитати и нямаме любов,
Какво ще стане? Гордост. Ще ни закара до гордост. По пътя говорехме за някои неща, които аз, нали, сега забелязвам, чета Свети Иоанн Златоуст, колко жестоко е изобличавал той християните по неговото време. Ма много жестоко. Свети Иоанн Кръщатски изобличава християните, но така ги изобличава, че ги изобличава с любов и се чувства, че той го прави за техно добро, както един баща наказва сина си и го бие, за да стане човек. За да стане човек, а не да го хапе, нали, за да го травмира и да го... И така, любов към Бога и човечеството. Това иска Господ от нас. Но не приказки за любов, а на дело. Като има някой нещо да му се помогне, ето аз се радвам, затова е брат Георги в Финландия, казва, не можеш да си представиш. Аз се чувствам, вика, като принц. Тия поляци се грижат за мене като някакъв принц. Каквото поискам нещо, веднага ми доставя. Веднага искат да ми помогнат. Какви са тия поляци? Брати и сестри. Защото ние се молихме, Господи, събери го с Твои люди, с Твои чада, с брати и сестри. И аз съм уверен, че тия поляци са християни. И така, днеска, ако имате въпроси, казвайте, ако аз не мога да отговоря, някой от вас ще отговори или... Ако пък някой иска да прослави Бога или нещо, да каже някакво свидетелство, имате думата. Майка ми не е много... Ама ти нали каза, че е болница, или? Абе, от болницата е зека да я гледат от къща, обаче жената вика, тя халюцинира, вижда някаква жена в черно, вика мъжа и ми ще ми се обади по телефона и се оплашила и сега е в Старски дом. Божурищ. Божурищ? Не е хоспис. Ами Господ е на помощ, да е на помощ. Нещо пак е тук хоспис. Тя има ли вече 90 години? Още малко. Две години. Още 88. Ами, четеме тук в Библията. Ана Фануилова, дъщеря, беше в дълбока старост. На 84 години. Дълбока старост. 85 беше. Добре. Друг, брат Христо. Давай с въпроси. Ели може да кажеш мнение? Аз съвсем, защото когато знам, трябва да знам стихове, обаче Господ ще ги каже стиховете. Така е, въпросът е такъв общ. Всички християни, има определени в Новия Завет, в Исаия, вярващи са за спасени души. Повярвалите за служение, така съм го разбрал. Каква е? Още не съм. Да. След това има верни, има праведни, има светии. Може ли един светия да е грешен и да не е правен? Светиите са и вярващи, повярвали и верни. Обаче вярващите могат ли да се наречат светии без да мине определен път? Да. Кои са верните? Кои са правени? Правените и вярващи живеят. Знам, че ги знаете, ама нека брата... Ама ви сега трябва... Това ще стане, брат Христо, в съдния ден. Аз не мога да кажа тук от събранието кой е праведен и кой е свят. Защото Господ ще каже на едните, елате, благословените от Отца, а на другите, дето се мислят за светии, ще им каже, вас не ви познавам. Ма как не ни познаваш? Ние проповядвахме на Бачо Киро, ние проповядвахме на Болена Ривада. Как не ни познаваш? Ние имахме пророческа дарба, ние това. Не ви познавам. Господ ще прецени. А и всеки човек си знае. Всеки човек си знае дали може да каже, аз съм светец. Ако нищо, нищо не го изобличава, съвестта не го изобличава, но и тук има една хитрост. Защото
аз четех някаква книга сега от американците там, да не обръщаме внимание на съвестта. Защото Господ ни е простил греховете и тая съвест не е от Бога. Чета го на някакъв американец и нали много такава книга за човек, който да бъде благословен, употребяван. И за да бъде употребяван, той не трябва да обръща внимание на съвестта, за да не се притеснява. Защото има нещо верно, че чувството за вина пречи на служението, пречи и на изцелението. Чувството за вина. Ама как да се освободим от това чувство за вина? Изповядаме си греха, молиме се Господ да ни прости греха и Господ ни освобождава. Той ни дава увереност, че ни е простил греховете и ни освобождава. А ако се криеме и мъчиме съвестта да не ни говори, а има и още нещо, че хитлеристите, между другото в техната идеология на това Розенберг ли беше, те издигат такъв лозунг да се освободим от робството на съвестта. Да се освободим, за да може да правим порази. И тия дет са освободили от робството на съвестта, а апостол Павел ги нарича човеци с прегоряла съвест. И такива човеци с прегоряла съвест също се имат за светци. Защо? Защото вече вършат неправди и беззакония, но съвестта не ги изобличава. И така, кой е праведен? Кой е, който върши правда? Праведният човек върши правда. Ама не, ние не сме праведни с нашата правда. Ние сме праведни чрез Христовата правда. Да, пред Бога отиваме като праведни и Той ни гледа като... Ама кога? Когато сме се покаяли. Ако не сме се покаяли, няма да стане. Защо? Защото аз съм слушал много пъти брат Кличев да го казва. Защото Бог е огън, който пояжда. И ние призоваваме Бога. И Той идва между нас тук. И в нас има грехове. И много хора, ела Господ, ела Господ. И като дойде Господ, знаете какво ще стане. Ще изгори греха в тебе и се разболеш. А ти казва, дявола ме разболя. Дявола не те е разболял, а грехът и те е разболял. Дойди Господи. Как се освещават хората? Чрез кръвта на Исус. Чрез кръвта на Исус. По друг начин няма. Няма друго средство за освещаване. Ама когато един човек е осветен, и когато един човек е новороден, и когато един човек е кръстен със Святия Дух, с претенции, че има дарби, и върши безобразие и мърсоти, как да го наречем светец така? Как? Като сме свидетели на такива хора. Аз имам Святия Дух. Прави ли това, прави. Сега правиш ли това, прави. Е, какъв светец си? Какъв светец си? Сега, брат Христо, интимната му мисъл е за канонизирането на светиите, предполагам. Не. Така. Брат Колич. Като търсиш отговор, ще го търсиш от Библията. Не друга ли. Сега гледай какво казва от Паса за родителите на Йоан Кръстител. Славото осудя Паса. Те и двамата бяха праведна. Какво е следствие? Спазваха всичко това, което Бог е наредил. Не в закона. Елисавет. Законът е едно. Другите нареждания, те ги спазваха всичките нареждания. Не казва спазваха закона. Вижте като четете добре хубаво то. Брат Петре, може ли да... Те дамата да прави пред Бога, като ходеха безпорочно във всичките Господни заповеди и наредби. И наред. Аз го задавам... Непорочно. Без какъвто и да е порок. Защо?
А брат Кирчо искаш там. Пророк Езекиил, не знам точно коя глава е, Господ казва кой е праведен. И изрежда нещата, които трябва да върши човек, който е праведен. Пророк Езекиил, дали 17 глава беше, дали 16 или 13, не мога да се сетя. Но там ги пише точно, кой ти казва Господ, този човек е праведен, който върши тие. Да. Ето за Елисавета и Захария. Тези хора беха праведни. Брат Пламенец, стани само за като ставаш да кажа. Задавам въпроса, защото съм слушал проповедници и именити хора, Бори служители, казват, че трябва да бъдат всички на свети, пък аз не се чувствам свети. Точно това искам да кажа. В много наши църкви се говори, че светите това сме ние. Обаче живеещи сега в живота, живеещи по духа. Значи в Римляните ли беше ли в Коринтите и даже на две места или три го има. Започва така, до избраните да бъдат свети, т.е. ние сме от избраните да бъдат свети, ама кой от нас е светия? Който остави до край. Светия Ефрем Сирин казва какво е светия. Светията говори каквото Библията говори, светията работи каквото Библията нарежда, светията говори каквото Господ. Каквото Бог говори. Говори каквото Господ говори. Върши каквото Господ е казал. Аз ще допълна. И мисли това, което Господ говори. Това е. Мисли, думите и делата ни трябва да бъдат според Божието Слово. Сега. Знам, че евангелистите казват, тия в житията на светиите не са всички светии. Възможно е. Някои да са ги, нали, аз съм сигурен сега, че Руската православна църква е канонизирана император Николай II за светия. Но то император Николай II може да се е покаял, но той участвал в дивата дивизия в Кавказ и избивал хора, за да стане император. Той е император. По негово искане западните покрайни са дадени на Сърбия. Ама Руската православна църква го канонизира за светия. Даже му се молят сега на него. Светия е човек, който за Христос, с целия си живот и със смъртта си, или със смъртта си, е прославил Исус. Е прославил Бога. Има светии, които не беха християни. Те беха преди Христос. И затова, когато папата говори за има ли в небето хора, които не са християни? Има. Йов, Данаил, Ной, там са. Те не беха християни. Но Авраам, но те видяха, казва апостол Павел, видяха и очакваха това и повярваха, че той ще дойде. Тие, които беха негови съвременници и повярваха в него, те са неговите. Тие, които са сега в момента и сме повярвали, че той е възкръснал, тие са неговите хора. Тие са неговите хора. А че някой ще бъде, аз не съм светия, нали някой, кой искаш от мене, аз не съм светия. Ама вие помислите, че тия канонизираните светии са били безгрешни ли? Безгрешни ли са били? Има един много прославен египетски светия, не му знам името, Паиси Велики, ако не се лъжа, и той казва, ама какво мислите вие за нас? Па ние не сме от желязо, ние не сме от камък, и ние сме човеци, и нас ни изкушава дявола, и нас ни мъчи, и нас ни кара. Обаче е въпросът да устоиш до край. Кои са верни, които не се отклоняват от Евангелието? Кои са верни? Но това Евангелие, който се отклони, какво казва апостол Павел? А който ви проповядва нещо по-друго, а много хора проповядват нещичко по-друго, от това слово, какво да бъде? Анатема. Нема да бъде светия. Той ще бъде анатем. Затова внимайте какво
И затова е казал специално на сестрите, Бог да ви благослови, повечко да пазите тишина, казва една сестра. Не, не, апостол Павел не е казал да мълчиме в това, е казал е да пазим тишина. Така ли пак казва? Защото без да се усетите, почвате да проповядате друго евангелие. И не си давате сметка, че попадате под проклятие. Попадате под страшен удар. Анатема, анатема, брат Димитър ще обясни какво значи. Не може да се проповяда друго учение. Ма да угодиме на тая деноминация, да угодиме на оная деноминация. Нема да угаждаме, казва апостол Петър. На човеци ли ще угаждаме ли? Това слово, това евангелие, при всички случаи държиш на него. Тогава си верен. Ако се съгласяваш да направиш компромис, за да угодиш на човеци, абе верно, така е писано, ама то не е точно така, както, нали, чувам и такива, ама то така е писано, ама то е искал да каже Господ друго нещо. И брат Куличев си спомня за един случай, една сестра вика, брат Петре, какво искал Исус Христос да каже с тия думи? И аз той е запомнил, че отговарям. Еми точно това да е той казал, бе сестра. Ама не, не, е с тия. Ма това, което е казал Исус, това означава. Какво има да го да философстваш? Какво има да философстваш? И така, оказва се, че трябва да бъдем верни. Защо? Защото ще дойдат изкушения. Исус го казва, не аз. Много, много лъже учители, лъже пророци. Апостол Петър, имало е лъже пророци, ще има много лъже учители. Ще има, разберете го. Как да се опази? Има еталон. Това еталон е тая Библия. Ако някакво учение се отклонява от Евангелието, сега ние чухме там, тим брат свещеник казва, абе, по-добре да четем само четирите Евангелия. Някои четели само четирите Евангелия и нема ли проблем, нали? Не съм съгласен. Трябва да четеме цялата Библия. Трябва да четеме целия Нов Завет, защото Новия Завет има неща и в посланията, които сме предупредени, че те ще дойдат, че ще се случи нещо. И някой казва, аз откровението не го чета, защото е трудно за разбиране. Така ли да направи? А пък някой казва, че говоренето на езици се отнасяло само за Коринтската църква и това нещо, и брат Пламен ми е казвал, са го говорили и във Франция и той е казал ми тогава двете послания към коринтяните, да ги отрежем от Библията и да им ги пратиме на коринтяни. Да я махнем от Библията. Цялото слово е боговдъхновено, полезно за поука, за поправление и наставление на Божия човек, за да е готов да върши добри дела. Цялото слово. Нема коринтяни, нема. Едни не приемат едно, други не приемат други. Ние трябва да приемем цялото слово. Цялото, без изключение. И Новия Завет е задължителен за мен и за вас. Новия Завет е задължителен. Не може да прескачаме и да кажеме, ама сега, както събраха се там едни пастири, да ме съветват. И казвам, брат Петре, виденията, откровенията, пророчеството, те са за Стария Завет. Казвам, добре. Ама аз имам въпрос. Йосиф, сънова сън, не бой се да вземеш жена си. Йосиф, сънова сън, вземи жената и детето и бягай в Египет. Йосиф, сънова сън, върни се, защото ония, които търсаха душата на детето, измряха. От Стария Завет. Да, вика, от Стария Завет. А как от Стария Завет? Новия Завет, вика, започва от 50-ница. Ама как бе тогава четирите Евангелия да ги дадеме на Мойсей там, на евреите. Новият завет започва от раждането на Господ Исус Христос. Започва от
благовещението, когато ангела дойде и каза на Мария: радвай се, благодатна, намерила си благоволение пред Бога. Оттам започва, не от Петдесетница. И за да отвърнят дарбите, казват, не, но това започва от Петдесетница. И въпреки тия ходят да отвърват виденията, сънищата и ти и така нататък. И да наблегнат само на говоренето на езици. Значи от Новия Завет почва вика от говоренето на езици. Слиза Святия Дух. Това го казвам, защото може да срещнете такива хора и да сте наясно. И ако вие се съгласите, какво правите? Не сте верни. Правите компромис. Поради авторитета на еди кой си. Или ако вие съгласите с мое грешно разбиране, казвате тук, брате, кой беше тук, един брат каза, чакай ви, брате, ама там еди кой си пише, стана тук. Да, пише. Има неща, които ни се струват противоречиви, но пък тогава сравняваме с другите места и виждаме как нещата се оправят и се попълват. Така, брат Христо, кои беха сега верни? Тия, които стоят до край. Тия, които не правят компромиси. Сега искам да ти отговоря да продължа с този сън, който бех заведен в ада. Той, който ме водеше, ме заведе в друга палата. Знаете, тая разбрахте. Може да си завършил висше образование духовно и не вярваш във възкресението мъртвите. Там, долу. Ще чакаш. Нали? Заведе ме в една друга палата и казва, тук са затворени християни, не атеисти, християни, които са клеветели, предавали други християни и са писали доноси и предали такива и как, какво беше там? И... Не, една дума беше... Дописки. И сега излиза в интернет, че на решение на Централния комитет на партията е взето решение, нали, а хората, които са внедрени по църквите техни, да пишат дописки. Сега излиза дописки, не доноси, защото донос, нали, е малко грозна работа. Ама да пишат дописки. Ето сега е записано, излиза в интернет, че те са писали дописки. И те са затворени там в тая палата. И няма да им помогнат. Няма да им помогнат. Проповед. Молитвите. Песните. Няма да им помогнат. Защо? Защото наказанието за предателство е смърт. Това е отговор. И там, за съжаление, видях, не съм, искам да кажа всички, видях една монахиня, видях там свещеници, хора, които са писали дописки и са казали, той е еди кой си, благодарение на тия дописки, са го пратили него в затвора, а срещу мен правиха поне 5-6 опита да ме ликвидират, благодарение на тия дописки. Така че може да си мислиме, че знаем Библията на Исус, ама ако не сме верни от всички евангелски пастири в София, двама души не се съгласиха да се разпишат, нали? И това е един брат Димитър Колич. И шефа там на комитета по вероисповедание. Жал ми е за тях. Само тия двамата вика са инатът. Инат ли е това? Не. Това инат ли е? Не. Това е да бъдеш верен и да не се съгласиш да се подпишеш там на антихристи, да им служиш.
Защото, викам, защо? Защото децата им няма да завършат висше образование. И аз казвам, господин Цветков, нали, България има равенство и всички сме равни пред закона. Какво като баща им не иска да се разпише децата, редното е да ги приемете, няма да ги приемем в висши училища, няма да завършат висше образование. Обаче, дано да се е покаял, преминал този свят, а децата му завърши. Кога? Когато сме верни. Ако не сме верни, няма да устоим. Когато поставим Исус Христос на първо място, когато го предпочитаме пред баща, майка, син, дъщеря, любим човек, любим някой си, артист, началник, директор, Исус на първо място, тогава сме верни. Тогава сме верни. Ако заради майка, баща или дете или син се отречеш, за да му угодиш на него, не си верен. Не си верен. Сега има в Библията, аз според мен това е грешка, защото тая дума на гръцки има 3-4 значения и тук е преведено, който не намрази баща си и майка си заради мене. Исус не иска да мразиме бащите и майките. А думата е, който не пренебрегне баща си, който не пренебрегне майка си заради мене, той, брат Христо, е верен. Но ако предпочиташ баща ти пред Исус и казва, добре, тате, няма да ходя на църква, няма да вярвам, ще хвърля Библията, ще слушам, защото е писано, като че ли тук има противоречие, нали? Слушай баща ти и майка ти, за да ти е добре. И баща ти казва, няма да ходиш, няма да вярваш. И ти казва, ами аз ще слушам баща ми, за да ми е добре, нали? Ама има други стихове. Ето тия, за които говорим. Който не пренебрегне и себе си дори, и живота си, заради мене не е достоен. И живота си, защото живота ти може да бъде, да ти се предложи голема кариера, да ти се предложат богатства, слава, репутация. Но, при едно условие, какво беше условието, което искаше дяволът Исус? Да ми се поклониш. И като му се поклониш на Антихриста, каква полза? Другото какво беше, брат Христо? Праведни и неправедни. Ами неправен, който върши неправда, е неправеден. Ама той може да е папа, патриарх, генерал, президент. Върши ли неправда, този човек е неправеден. Що върши неправда, е неправеден. Защото пише така, че ние сме правени с правото на Господ Исус Христос. Тогава трябва да вършим правда с благодата, силата, която е в нас. И го приключваме въпроса. Ама не може да приключиме. След като ние сме повярвали в Исус, от този момент трябва да вършим правда. Ако след като сме повярвали в Исус и сме станали праведни, и пак вършим неправда, праведни ли сме? Нечестиви. Или греши? Еми нечестиви, как ще... Не може, не се приключи. Ние сме праведни чрез Исус Христос. И затова може да вършим и какво си искаме. Не може, ама то може, ама има последствия. То може, нали? Християнин върши какво си иска. Краде, лъже, мами. Има последствия. И те са много жестоки за нас, за християнин. Защото той ни бие нас, както баща бие синове и дъщери. Другите може да си правят какво си искат. Той с тех не се занимава. Така че праведният брат Христо се освещава чрез Христа, обаче след това трябва да върши правда. То го пише. Праведният човек върши правда. Защото пише така. Без това освещение никой няма да може да види лицето на Господ Исус Христос. Това е за освещението. Така, и след като сме осветени и сме станали християни, почваме да вършим неправда и пак ще отидем. Няма да стане. Това освещение има ли връзка с светиите? Те са, че са осветени. Обаче може ли да бъдем осветени, без да сме светиите?
обикновен християнин, защото светия всеки не може да бъде. Си осветен си светия. Не може да не си светия, да не си осветен. А щом си осветен, си светия. Така го проповядват, ама май не така. Така го проповядват, са не е проблем. То не е проблем да бъде. Ако си осветен и ако вършиш това, всичко, какво каза на апостол, идете и научете целия свят, какво да правят? Какво каза Исус на юдеите? Кой може да бъде негов ученик? Какво каза на тия, които беха дошли да му кажат, майка ти и братята ти стоят вънка и те чакат? Какво им отговори? Кои са моите братя? Коя е майка ми? Ония, които слушат Словото Божие и го пазят. Тук в това брат Христо сигурно се смущава, че има хора, които слушат Божието Слово, но не го пазят. Еми, не са свети. Ама не, ама ние сме християни. Ама вие се наричате християни. Вие може да се наричате свети и може да се наричате праведници. Ако слушате Словото Божие и не го пазите, не сте негови брати и сестри. Оние, които слушат Словото ми и го пазят. Това е условието. Пазят, вършат, изпълняват. Кажи, кажи, брат. Не, пазят равно на вършат. Вършат, да. И го изпълняват. Които слушат Словото ми и го изпълняват. Това са неговите братия. Ако го изпълняваме, негови брати. Ако не го изпълняваме и постъпваме противно на Божието Слово, какво става, когато някой ни нападне? Кой казваше там някой от американските проповедници? Исус казва, ако някой иска да ти вземе ризата, дай му и горната дреха. А този проповедник казва, е, какво иска Исус да хода гол ли? ако трябва и гол ще ходиш. Ако трябва. Ама, е, тук ние не изпълняваме Словото Божие. Ако ни вземат, кой да е нещо, ни вземат, изкачваме, ще се биеме, чакаме, не пипай. Не пипай. Ще си дадеш ли горната дреха, ако не иска ти вземе риза? Ето, това са дребни работи, ама не ги изпълнява. Ако ти удари от тая страна, ще му обърнеш и други. Аз обърнах един път. Защо? Защото казах пред Бога, а Святия Дух ме чу и ми нагласи тая ситуация. И казвам, Господи, всичко тук, което казваш, ще го изпълня. Се отказва от баща, от себе си, от работа, от всичко. Ама това някой да ме удари и аз да си обърна, викам, другата страна не мога. Веднага ще го цапърдосам. И какво става? Върва си и носа две торби горе на Красно село. И както върва така, двете торби, някакъв младеж се изсили, като ме удари, тук ми разби зъбите. И аз спрях, той стои срещу мен и гледа, и аз гледа. Вика, момче, аз съм християнин, може да ме удариш от другата страна. И казах така. Той каза, обаче ръката му стигна до тук. И като побегна надолу по улицата, когато кажеш, той ще му хване ръката ангела. И той усетил нещо. Нещо е станало да бега така по улица. Направи го и викам, а, могло бе, Господи, толкова е лесно. Понеже казах, че нема да го направя, ето направи. Е, затова да не дърпаме народа, вика дявола за опашката, да не казваме това не мога, онова не мога. Всичко мога чрез Христа, Исуса, който ме укрепява. Всичко. Ама трябва да се сетим и да кажем, Господи, казвам ви, когато ме извикаха там да ме разпитват полицаите, милиционерите,
беше ми страх. Не съм толкова голем герой. Обаче на вратата се помолих. Господи, писано е, като ни извикат такива, да не мислим какво ще говорим. Затова аз влизам и ти говори вместо мен. И като влезнах това, което съм изживял. Заповядайте. И като седнах, почувствах такъв мир и такова спокойствие, все едно, че аз съм директор на Държавна сигурност. Такова чувство имах. И те ме питат. Абе, ти имаш нещо против народната власт? Викам, разбира се, че има. Какво? Ти си против народната власт? Имам нещо против народната власт. Какво? Тая власт не е осигурена на българския народ Библии. Тая власт е забранила вероучението. Ти ли бе, какво искаш бе? Ние да напечатим толкова Библии, та всички комунисти да станем християни. А ако това направите, цена няма да има. Защо? Ма защото викам, вие какво, защо сте против Библията? Ми тя е такава вражеска пропаганда. Ма каква вражеска пропаганда? В Библията пише, не лъжи, не кради, не убивай. И ако всички българи до един не крадем, не лъжим, не убиваме, вие ще станете излишни. Милицията ще стане излишна, ако ние изпълняваме това Слово Божие. Да, така е. Само че какво ще кажеш за червения звяр? А, не го познавам. Нямам работа с червения звяр. Разбирате ли, аз страхливия, когато седнах там, какво прави Господ? Обаче, ако бях си изперчил там, кой бе? Аз сега ще се разправя. Като апостол Петър ще се разтрепера. Защо? Не уповавайте на плата. Не уповавайте на това, което сте. Не уповавайте, защото плата е немощна. Ето виждаме в апостол Петър. Той упова на плата. Аз ли? Им затвора. Аз това, аз. Азът е до там. А уповавайте на Бога. Господи, помогни ми. Научи ме какво да отговоря. И той ти дава да отговориш точно това, което трябва. Така, верни и неверни. Не можем без Святия Дух да бъдем верни. Това исках да ви кажа с този пример. Не че аз съм кой знае какъв герой, нали? Но когато уповаваш на Бога, той ти влага думи в устата. И тогава не има страшно. Но трябва да си признаем, че много често разчитаме на това, че аз знам, на това, че аз мога. Нали? Разчитаме. Преди да се помолиме, да ни помогне да го направим. А и знали. Да. Искам да се запишете и да се размишлявате от дома. Онова, което Бог казва за нас, ако ние сме Негови, значи го казва за нас. Книгата на пророк Еремия, глава 4, 22 стих. Еремия 24, 22. Защото моите юде, не казва другите, а моите юде. Защото моите юде нямат, не ме познават. Моите юде са безумни. Не ме познават. А са Негови? Са Негови. И каза ги продължава. Глупо вечера и нямат разум. Мъдри са да вършат зло, а да вършат добро не умеят. Това е преценката на Бог. Да? За Неговите чада. Това са вярващите. Да, ако не сме вярващи. Какво иска Той? Да го познаваме. Моите люди са безумни. Не ме познават. Не ме познават. Глупо вечера. Няма правда. Мъдри са да вършат зло, а да вършат добро не умеят. И сега си преценявате как бисте вие. Така, сега, защо казва? Непослушни, глупави чеда. Обаче, който ви притеснява, бърка в зеницата на окото ми. Какво значи това? Че
Господ до ревност обича духа, който е дал в нас. И ние сега не можем да си представим, не можем да си представим какво значи, каква е разликата между вярващия и невярващия. Защото има много хора, ето аз съм ви казал тия примери с други хора, с този архимандрит, който ми каза, ама има хора, вика, бе, много добри, бе, ама културни, образовани, добри, ама не вярват ми. И аз тогава положа ръка върху тях и викам, Господи, аз приемам, взимам неговите грехове върху мене. И станах, вика, не мога да хода, толкова болести. И аз сънувам, че дяволите го бият с камшици и питам съня, Господи, защо бият твоя служител? Защото е вземал греховете на други човеци върху себе си. Ама нали ти си ги вземал? Така е, ама архимандрит не мисли така. Взима греховете на други. Защо? Добре ли са тия човеци? Добре са. Невярващи, невярващи. Не може. Не може, разберете ли. Не може да се отмени Божието Слово. Който не повярва, е вече осъден. Който не повярва, е вече осъден. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Ама лош, ама лош, ама е повярвал и се е кръстил. Защо? Защото невярващия може да е много добър. Ама много добър. Но когато заявява, че тая Библия не е верна и той не вярва в нея, този добър човек какво прави? Той нарича Бога лъжец. Това е добрият човек. Той, който не вярва в Бога, нарича Бога лъжец. И след това, ама аз съм много добър. Добър си, ама твоята добрина не струва 5 пари. Това е. Затова Бог държи на... Не знам дали ви се е случило, на мен ми се е случило. Говоря на болен човек, той умира и аз му говоря, че това трябва да прави, че трябва да спадаме това. Това, което ми говориш, не е вярно. Какво означава тия думи? Брат Петре, ти си голем лъжец. Това означава. И когато Бог говори словото си, ти наричаш Исус лъжец. И как да те благослови и да те изцери, като ти хулиш Бога. Ти хулиш Бога и го наричаш лъжец. Затова ви говориме, а вярата се цени пред Бога повече от всички тия човешки добрини. На кое се възхити Господ? На големите дела на човеци ли? И се възхити на една хананейка, когато каза, не е редно да се вземе хляба от децата и да се даде на кучета. Да, Господи, само че и кученцата се хранат от трохите, които падат на господара. Какво каза Исус? В Израел не намерих толкова голема вяра. За тия думи, иди си, дъщеря ти е здрава. Иди си. Другия, кой беше другия пример? Стотник. Военен човек. Кажи една дума и слугата ми ще бъде здрав. Защото? Защото аз съм подвластен човек и имам на мене подвластни войници. И на единия казва, прави и той го прави. Иди и той отива. Иди и той отива. И на слугата направи това, нали, той го прави и така нататък. И какво каза Исус? Нито в Израел намерих такава вяра. Иди си, слугата ти е жив. Е това иска Господ. Вяра. Да му се доверим. Да му повярваме. Да му повярваме. Намерих се, не знам как. Намерих се, небето пред тронната зала. Исус става от трона, посочи ми и казва, той има много хубави картини. И аз казвам, Господи, на какви картини има? И се чува отдолу, от небесната. Крясъци на много... Крясъци като на рок-концерта. И този, който стои от лявата страна на Бог Отец казва, когато се усъмните в нещо, което Исус казва,
връзката между вас и нас се прекъсва по този начин. И когато се прекъсна връзката, аз не можех да чуя и не можех и да кажа нищо. Тоест, когато ние се молиме и казваме, Господи, така, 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 нали, обаче в същото време си съмняваме, връзката ни с Бога се прекъсва. И нищо няма да получим. И то е писано некъде. Помните ли къде? Апостол Яков. А който се съмнява да не мисли, че нещо ще получи. Отиваш при Бога, искаш нещо и се съмняваш. Няма да стане. Връзката се прекъсва. Защо? Защото това иска Бог. Вяра, да му има пълно доверие, да му се довери. Довери му се, довери се на Бога. Не бой се, ама грешен съм. Нема значение за него. Напротив, като кажеш, че си грешен, по този начин се доближаваш до Бога. Ако си въобразяваш, че си безгрешен, нали знаете, тук дойдоха две сестри и седнаха е тук. И ние имахме господна трапеза, се отложваше и те казват, брат Петре, ние сега се чудим какво да правим. Имаме ли право да участваме? Защо бе се? Абе, ние повярвахме в Божия църква, нали, молихме се, покаяхме се, вярваме, че сме новородени, имаше господна трапеза. И брата, който минаваше покрай нас, каза, говориш ли език? Не, няма. Ти говориш ли език? Не, не може. И си продължи. Ние се обидихме от Божия църква и отидахме в Баптистката църква. Но своевременно започнахме да събираме в един дом на 50-ни християни, да се молиме и проговорихме на език. И двете сега говорим на език. Дойде време Баптистската църква да раздават господна трапеза, идва при мене брата и казва, ти говориш ли език? Говоря, не може. Ти говориш ли език? Говоря, не може. И те жените питат. Сега, за едната църква, ония, които не говорят езици, са недостойни за господната трапеза. Това се проповядва, а това е ерес. Това е ерес. Кой може да каже кой е достоен и недостоен? Другата църква същата работа. Който говори език, той е недостоен. А те са много достойни. И по принцип, оня, който посяга към тялото и кръвта на Исус и си е въобразил, че е много достоен, действително е най-недостоен. Защото не по достоинство пристъпвам. Не по достоинство. Ти си недостоен. Е, не е редно сега да се отцапаме в калта като свината и като пцетата на Балвоча и след това от Балвоча да дойдем и тук. Така е. Обаче, вижте какво става. Всеки си е направил доктрина и казва, като спасам тая доктрина, аз вече съм светец. А да бъдеш светец, чухте ли какво е? Лоши хора, но те доверяват на Бога. Пълно доверие в Бога. Това, тия хора вече... Мислите ли, че тия светии, които са в житията на светиите, са безгрешни и нищо не са сгреши? Има един такъв пример, извинайте, че ви задържам с този пример, но мисля, че е важен. Имало един свят човек, монах, светел, като се моли, главата му свети, лицето му свети, свят човек. Обаче този свят човек излезал в планината и го разкъсали вълците. И когато погребават този монах, в същото време има още едно погребение. В този град живеел един богатар, но бил много зъл. Как се казва тия? Лихвар, който убирал хората с лихви. И той умрал. И на този богаташ му направили много големо погребение. Три свещеници го опявали, имало венци,
един куп венци, цветя на гроба му, големо погребение. И монасите питат, игумен, не е ли несправедливо той свят човек да го разкъсат вълците, а той престъпник, за който се знае нали, какви престъпления е подкупил и съди, адвокати и винаги се измъква, да му се окаже такова големо погребение. И монаха този игумен отговорил. Ние всички си мислим, че този свят човек не е допуснал никакъв грех и че той е безгрешен. Ама Бог знае, че не е така. И да си плати тук на земята, е допуснал да го разкъсат вълците. Ние си въобразяваме, че той е там престъпник, нали, богаташа, е много грешен. И не е направил нищо добро. Ама ние си въобразяваме. А той може да е направил много добри неща. И за тия добри неща Бог му допуска едно много голямо погребение. Но е важно за двамата. Кой къде ще отиде? Кой къде ще отиде? Така сме и ние. Като някой голем светец, ами той е грешник. Ама не може, Господ каза, писанието каза, всички са грешиха. Недостойни са да се прославят. Всички са не са грешили. Праведен си само ти, Господ. Това е истина. Праведен си само ти, Господ. Обаче, да останем ли в греха, казва апостол Павел, та благодата да се усили и да се увеличи? Да не бъде. Нали, затова ни измъква Господ, за да можем и да се промениме. И съм съгласен с това на професор Пенев. Децата трябва да учат вероучение. 2/3 от децата на България страдат от психични отклонения. 2/3 от територията на България. В целия свят са 25%. Скоро имаше по телевизията информация. Световната здравна организация дава информация за тия 25% от населението на Земята страдат от психични отклонения. Те са душевни отклонения. Отклонили са се тия хора. Техните родители са отишли при врачки, гледачки, астролози, гадатели и там са се натоварени. Мисля, че Панчо ми каза, че е чул от някъде, че всяка година в България се разболяват по 5000 души от рак. Много за нали? Той от някъде е разбрал. Защо е така? Ами защото от тия 5000 не искат да вярват Бога. Те не искат. Те казват, и ми дай акъл, пари ми дай. Акъл не ми дай, пари ми дай. Обаче някой от светиите казва, също го прочетах от някой от живота на светиите. Много хора казват, не ми дай акъл. Али моя комшия там ми каме, не ми дай акъл, дай ми пари. Обаче този светия казва, ако на такъв човек му дадеш пари, той ще направи маса порази. Затова Бог не му дава пари. Бог не му дава пари, защото той знае, че ще направи големи порази. И не всеки човек знае как да управлява парите. И затова това, което имаме, както казва Неофит Рилски е превел Новия Завет, обаче Вселенския патриарх е казал този превод да се унищожи. Слава Богу, че не са го послушали. Той казва, имаме ли хляб и сол да благодариме на Господ? Да благодариме. А апостол Павел, там е преведено, имаме ли облеклото, хляб и облеклото, храната и облеклото, да благодариме на Бога. И той ще прибави останало. Ще прибави. Казва и брат Христо, дали отговорихме на въпросите. Още въпроси. Те за светиите, защото, както ти го казваш, се проповядва, че всички светиите. Ама ви сега,
Може да дойде, че разбрахте. Сега, има православни християни, които казват, нали, че всички канонизирани са свети. Аз го вярвам. Само, че за тия свети пишат неверни работи. Например, като бех в Кипър и се прибирам, една сестра подарила на сестра ми една книга за свети Спиридон, който е живял в Кипър и е вършил там големи чудеса. И там в Кипър има един огромен такъв манастир на името на свети Спиридон, обаче този манастир не разрешава да влизат жени. И дойде една мадама рускиня, цялата облечена в бяло, обаче там на вратата и казаха, тук жени не влизат. Това е мъжки мен. Взимам тая книга и почвам да чета. А вие разсъждавайте сега. Това е свети Спиридон, който е вършил големи чудеса. Големи! И чета. Свети Спиридон вземал една факла и отишъл и запалил погребите на италианците. И погребите се взривили и много италианци загинали, и адмирала загинал, защото били католици. Вие съгласни ли сте с тази? Ама тя е за огъня. И сега, ама как може, това е свети Спиридон и ти ще гориш тази? А това е лъжа, бе, сестро. Не може светец да вземе факлата и да гори там на сърбите или на романците погребите. Не може такъв светец. Той затова е светец, защото вие представяте ли си, Исус Христос взима една факла и ходи и запалва на италианците погребите. Исус ще го направи ли? Но нема да го направи. Апостол Павел ще го направи ли? Да пали погребите на хората. Затова оттам се съблазняват хората. Нали? Оттам се съблазняват. А че свети Спиридон е бил светец, аз го вярвам, защото е имало дела. Но тия го рисуват по друг начин и това не е вярно. За да може да се угоди на тяхната, на тяхната заблуда в действителност. На тяхната заблуда, че само са те. Ма не са само те. Тя някой ми каза, че имало предаване там по телевизията и когато някой попитал, нали, нека свещеник е бил по телевизията, защо не го преведете това, не го проповядате, не го четете в православната църква на български език. Защо песните не станат на български? За да може българите да чуват. Защото ето, той, който водещ, казва, аз не разбирам. Аз не разбирам какво се пее. А вие като слушате тия песни, сега дето ги пяхме, разбирате ли? Да. Разбираме ги. Защо? Защото са на български език. Значи, този повод, който коментирам сега в момента, аз ви казах, че дъщеря ми е заведен в православната църква. Да. Тя просто загуби интерес, защото нищо не разбираше. Еми, ето го чуя. Нищо не разбираше. Просто загуби интерес. Слушам и не разбирам. Защо? Защото трябва да се говори. Тогава защо Кирил и Методий написаха азбук? Ми да беха си служили тук на латински. Или на гръцки. Или на гръцки. На гръцки. То, те са служили с гръцки, на гръцки тогава. И народа нищо не разбира. Нищо не разбира. Ама вие реформатори ли сте, какви сте? Бе, не сме никакви реформатори. Искаме този народ да чуе Божието слово на български език. А когато не влезе това слово в главата му, каква полза? Все едно, че му свириш на мечто от званти и кимвал щодрънк. Така че не сме против православната църква, тя си има своите заслуги за този народ, но напоследък виждаме църквите са празни. Вчера ли е било Александър Невски? Да. Сестра ми е ходила в Александър Невски и казва празна църква. Празна. А когато беше комунизма,
Аз отивах на този празник и беше до вратата претъпкана. Защо така стана? Защо? Защото не се говори на български език. Защото не се говори от амвона така, както професор Пенев, дето сега пишат против него. Нали, че той говорил, че децата в България трябва да учат вероучение. Трябва. Трябва да учат. Тия две трети от децата на България, които са с психически проблеми, отговорни са ония, които забраниха вероучението. И ще застанат пред Бога и ще се чудят. Ще се, ама ние не сме виновни, Господи. Ама ние искахме този народ да бъде просветен. Какво да бъде просветен? В атеизъма. Така, нещо друго за светиите, брат Христо. Има и други да зададат въпроси, няма само аз. Да, задавай. А, там има един брат. Говорихте преди малко за Господната трапеза, в някакви църкви си мият краката. Бе, какво ще кажеш? Ще кажа, че апостол Йоан казва, наближаваше празник безкласници. И то описва тая история, която е станала с Исус, с наближаването на безкласниците. А тримата евангелисти, Матей, Марко и Лука, пишат, а в първия ден на безкласниците Исус взема хляб, разчупи, даде и рече. И сега едните учители взимат Йоан и казват, ето, те са си измили краката, когато са яли, ама Йоан говори за преди. Преди. Това не обръща внимание за една думичка. Преди. А те казват, тримата ме, настанаха дните на безкласните хляба. И те не говорят да си мият краката. Аз съм съгласен, трябва да си измият краката. Ама трябва да бъде така, както е в Евангелието. Аз не го приемам това, че ще си измия краката на някой и след това ще пипна тялото Христово. Не го приемам. Аз съм за да си миете краката и да си миеме краката. Кога? Както е записано в Библията, предния ден. А не на самата Господна Трапеза. Нито едното е другото, нито другото. Сега, ако аз съм Господ и ви казах да направите това и вие сте длъжни да го правите. Има един светец, английски се казва Томас Бекет. Той Томас Бекет е бил приятел на английския такъв крал. И понеже му е бил приятел, той почва да учи богословие, той го вика при него и му казва, ето, оставям те, епископ, главен епископ на Англия. И когато застава той като главен епископ, отива в църквата, кара цялата редица да се събуват краката и той почва да им мие краката. И почва да им мие краката на всичките. Измива им краката и тогава почва да проповядва. Другия път на други измива и почва тогава служба. Всичките пари, които той е имал, ги е раздал на сиромасите. И императора нарежда да го убият. И те отиват в килията му, където той се моли, двама войници, и когато се замахнат към него, той само ги обръща се към тях и с много любов им казва, човечи, защо искате да горите в ада? Аз ще умра, мен не ме е страх. Ама вие защо искате да горите в ада? Те се връщат при императора
при краля и каза: то човек е свят, аз не мога да го убия. Как така не мога да го убиеш? Праща някакъв друг войник, той го убива накрая. И той е канонизиран за светец. Йоан Кръстацки е правил същото. Отива там и почва да мие краката на хората. Това сте длъжни да правите. Сега, ако искате да си събуете краката, ние с брат Димитър ще ви измиеме краката. Но толкова ли е важно това? Толкова ли е важно това? Съгласен съм. Не съм съгласен, защото тук пише Йоан, че това е предния ден. Преди безквасниците. А Матей, Марко и Лука казва: настанаха дните на безквасните хляби. И тогава се отслужи Господната трапеза. Настанаха. И затова има война и за хляба. Дали да е квасен, дали да е безквасен. За мене е безквасен. Аз знам, че цялата православна църква е с квасен. Но четах една брошура, която е издадена точно след 9 септември и някакво списание. И там един свещеник казва: аз няма да се съгласа да отслужвам, да давам причастие с кваса и хляб. Няма да се съгласа. Това е наложено. Ще ядете кваса и хляб. Наложено от партията. А пък други са от убеждения го правят. Защо? Защото казва: взема хляб. Взема хляб, разчупи и даде. Е хляб взема, няма да вземе печено агне, а взема хляб. Ама този хляб може да бъде квасен, може да бъде безквасен. И сега питам свещеник: защо вие причислявате хората с квасен хляб? За да не бъде като при евреите. Значи еврейските християни се причислават безквасен хляб, а българските с квасен, за да не бъдеме като евреите. За да не бъдем. А защо се кръстите така? А католиците се кръстат така. Еми, кръстеме се вика така, за да не бъдеме като католиците. Да има разлика. Нали католици са християни, бе, хора? Нали и те са християни, и вие сте християни. Има ли значение? Не. Бог ще обърне внимание. Не, Бог ще обърне внимание на кръст, който е така. А кръст, който е така, няма да му обърне внимание. Освен това, те се кръстат така ли, брат Патрико ще каже. Нали мисля, че така го правят? Нали? Така. Ама той е същото. Символ е Отец, Син и Святия Дух. Двете естества на Исус. Бог и човек. А другото е така. Отец, Син и Святия Дух. Ето. По същото. Ама това е символ. Ама Бог няма да обърне внимание дали така или така, или как се кръсти. Нема, той ще приеме един и други. Казвам ви, защото бехме в Париж, дадаха ни хората там, цяла палата, то беше точно Панчо Пом, в търговските палати там. На българите една огромна палата. И там 5 души, аз, сестра ми и един свещеник. 5 души, всичко друго е по магазините. Вярващи, праведни, новородени, кръстени, Святия Дух и всичко е по магазините. Брат Петре, ела, вика, да видиш тук едни бурги и вика, ама страшна работа. Тук за бурги ли съм дошъл аз в Париж? За бурги ли съм дошъл, бе? Нема ли бурги в България? До нас е палатата на католиците, на поляците. Поляците са католици, нали? Техният олтар е открит. Нали? Тук е свещеника, а иконите са там зад него. А при православните е тук олтара, свещеника е вътре. Но това човек са го измисли. И аз, понеже няма богослужение в българската палата, отидох при католиците. Наредих се там, коленичих. И почнах да си се моля заедно с тях. И знаете ли какво помазание усетих при тия католици? Такава сила ме изпълни. Те си пеят и си прославят Бога там.
на полски език, аз нищо не разбирам, но си се моля по-моему. Еми католици. Какво означаваше това? И Бог ги обича тия католици. Не, ни един католик няма да влезе в небото. Но не е верно това. Ни един 50-тен няма. И това не е верно. Не е верно. Ето това са лъжи, които се говорят от хора, които са заквасени. Исус каза, преди всичко, запомнете, над всичко, се пазете от фарисейския квас, който е лицемерие. И това лицемерие е, ние сме по-прави от другите. По-прави ли сме? Не. Знам ли аз вашите грехове и съм по-правен от вас? А колко грехове знам в себе си? Всеки един от вас знае ли си греховете? Знае ги. Неговите грехове повече ли са от моите? Той знае ли моите? Не знае. И тогава как ще е по-праведен от мен? Ама той ходи в православна църква и станал по-праведен. Ма нема да стане по-праведен. Нема да стане. Това е фарисейския квас. Ние, баптистите, сме по-прави от 50. Ние, 50, сме по-правени от баптисти. Ние, конгрешански, ние, православни, ние, католици. Ние. Знаете ли кое е това ние? Множественото число на плътското аз. Множественото число на плътското аз. Е, съгласен съм с едно ние, ако го употребяваме така. Ние, грешниците, се спасяваме по милост. Ние, грешници. Тогава едно ли сме? Едно сме. Защо? Защото и православни, католици, евангелисти, всички сме грешни. Некои... Така. Така че, ако си миете краката, не е грях. Миете ги. Но аз ви казвам, че Евангелието Йоанна говори, че това е станало преди. Преди са си измили краката. А по време на Пасхата, тримата евангелисти, кажи, брат. Какво трябва да се направи? Но той казва, че получил видение за това нещо. Как се обслужва Господна вечеря. И запомнете, първото послание на апостол Павел към Коринтяните, 11 глава, и там четем от 22 стих. Защото аз от Господа приех това, което ви предавам. Какво? През нощта, когато Христо и Господ бе предаден, взе хляб, не казвам взе, изми и мнозете, и след това разчупи греха, няма такова нещо. Това е което Господ е предал на апостол Павел и той не го предава. Какво това да се прави? А искате да си имате грехата ми, мийте си ги, ама не само на Господна вечер. Като се върнете до вечера, измийте грехата на жена си. Или на брата си. Никой не ги пречи. Имаше такъв обичай, преди аз съм ходил из провинцията, и като отида в някой дом, стопанина казва, брат Петре, трябва да ти измия краката и аз се оставам да ми мия краката. Идвали са дома у мене и аз съм и мил краката. Мил съм краката, ама не точно тогава. Аз не го приемам. Че точно ще си измиеш краката и после ще пипаш тялото на Исус. Не го приемам. Но който иска да го прави. Защото трябва да имаме, че това е светиня, че това е... Тия дарове са светиня. Аз знам, че някой казва, не, не, това са символи. Не са символи. А аз го вярвам, че това е тялото на Христос и кръвта на Исус. Това е истина. Не са символи. Защото някои братя се разболяха, разболяха се, след като вземаха Господната песа. И аз се моля, защо Господи? И знаете ли какъв беше отговор? Поне да беха измили телата си с чиста вода. Поне да беха се измили, когато пристъпват към Христовото тяло. Не са символи. Христово тяло. И когато им казахте, а,
ще се миеме ние, ще се къпеме, ама ние идваме от работа направо тук. В работата е, нямате ли баня? Е, имаме, ама... Едно е такова пренебрежение към... Какво е това? Светиня. Бог е свят. Ние си не даваме сметка, или един свещеник казал там в... Некои посала се препира там за причастието и свещеникът се ядосал и му казал. Абе, това да не е по пара, бе. Това е тялото на Исус. Това не е по пара. А ние нямаме това благоговение и страхопочитание. Както е писано там в молитвеник. Господи, Ти си огън пояждаш. Пристъпвам към Теб да взема Твоето тяло. Да пия от Твоята кръв. Ти си огън пояждаш. Моля Ти се да не ме изгориш. Да не ме изгориш. Да изгори греха в мен. Със страхопочитание. Така го разбирам. Знам, че няма да ме одобрите. Сестра Байна няма да ме одобрите. Аз сигурно се разсърди. Си отиде, но това е положението. Разберете и изследвайте нещата и вижте. Йоан говори преди Господната вечера. Тримата евангелисти говорят в момента на Господ. Те не говорят за миене на крака. И ще каже, ама аз съм изследвал Йоан. Да, карва. Ама Йоан казва, наближаваше денът на безкласните хлябове. А другите евангелисти казват, настана дена на безкласните хлябове. Има ли разлика между двете? Има. Има. А това, че си миеме краката, да не говоря велики работи, миеме си ние краката, един брат, аз му мия краката, той ми мия краката. И какво става? Аз съм на село и както си копам градината, чувам. Тая вечер от дома ще дойде един пророк, не съм го пращал. Да знае, че аз не съм го пращал. И аз си казах, о, няма да си хода пророка да ме търси там. И си останах още един ден. Бех решил да се връща. На другия ден вечерта пророка пристига. С него сме си мили краката, един на друг. И пророка казва, брат Петре, вчера, като бех вика по искара надолу за дърва, и изведнъж вика, пред мен застана един голям ангел и каза, остави дървата, връщай се веднага, отивай в Младост, блок 78, еди кой си, ще намериш Петър Веле. И аз го прекъснах и казвам, и какво стана? А, и той каза, вчера идвахме, ама теб те няма. И аз го питам. Е, ангела, шо не ти оставя да си набереш дървата? И ми тъй пратил да идваш вчера. Ама аз не знам. И какво ти каза ангела? Ангела ми каза да се ожениш за еди коя си сестра. Ау, викам, това ли ти каза ангела? И аз си сложи, викам, сега ръката на сърцето. И той слага ръката на сърце, свали си една гугла имаше. Сега ще попитам нещо в Божието име. И ако излъжиш, ще направиш Бога лъжец и те чака това, което стана с Анани и Сапир. Ангела ли те пред? Моля ти, прости ми, бе, сестрите, бе, сестрите от Божия църква, вика да бе, я дай да го ожени ми това. Но така ли ще ми жените? Абе, къв ангел, бе? И той, брат, дето беше го довел, пана за главата и Боже, Господи, и това ми било пророк. А той беше на голема почет и пророкуваш. Е, има ли полза от това, че ми е измил краката и че аз съм му измил краката, когато идва и лъже свидетел. И лъже. И знаете ли колко хора така са оженени и след това? Едно сестра се обажда от Виена. Брат Петре, искам да попитам нещо. Посещаваме на Евангелска църква. И тук една пророчица ми каза, че трябва да се оженя за еди кой си.
Бог заповяда да се ожени за еди кой си. Да я послушам ли? Не. Защо? Бог не заповядва. Бог може да каже, този човек е добър за тебе, но ти трябва да вземеш решение. Ти обичаш ли го този човек? Не знам. Харесваш ли го? Не знам. И се ожени за него. Защото какви са тия пророчици? Лъжи. Лъже пророчици. И аз съм свидетел на такива семейства, които се разбиха и си съсипаха живота. Едно такова семейство е на норчето сестра. Божия църква са и казали, ти ще се ожени за тоя. Бог каза, ожени се и се биха, после и се разведа. А тая пророчица, дето ги е венчала, дето ги е накарала се ожена, къде отива тя? Тя си мие краката. Нали? Аз знам, че тя си мие краката. А говори лъжливи пророчества. Защо? Защото те мислят или тя мисли, че той е подходящ за тоя, дай да ги ожени. Така ги жени и тоя. Мун ги жениш и така. Нареди ги на това стадиона, ти за тоя, ти за той, ай. Това ми е отговор. Така че няма да станем по-святи, ако си миеме краката. Ще се смириме, верно е. Ако го правим. Обаче има такива хора, които ти му миеш краката, а той е дошъл да те лъже. И да те краде, и да ми кара да си жена за жена, която нито я познавам, нито я знам и няма да стане. Пророчици. Затова тя ме слуша сега, тая сестра от Виена. Ще ни чуе, де? И аз казвам, не слушайте такива пророци, които ви казват това направи, онова направи. Бог казва, ако искаш, имаш свободна воля. Брат Димитър е казвал за един брат се е молил там, пастир да се ожени. И Бог му е казал, ето тия три сестри, едната, втората и третата са подходящи. Ти трябва да си избереш. Обаче, ако ме питаш мене, коя ти препоръчам, ето тая ти препоръчам. Тя не е най-красивата, не е най-учената, не е най-духовната, но той му препоръча тая жена. И той се е оженил, така ли беше? И сега слави Бога. Слави Бога. Бог предлага, но ти решаваш. Но ти решаваш. Бог ти заповяда веднага да напуснеш, идва нали, една пророчица, веднага да напуснеш предприятието, защото направиха 2-3 опити там да ме ликвидират това предприятие. И аз се моля, Господи, да напусна ли? Тук ще стоиш, тук в това предприятие. Нищо, нека си правят опит. Унищожиха ли? Не са. Те, които се опитаха да ме унищожат, те загинах, те и заминах. Защо съм бил там? За да може, братовчетни, Иван Терзийски, Митко Тотото, да повярват, да се каят и да бъдат спасени. Тия трима души повярваха. Аз съм говорил на другите, обаче тия трима знам. Господ ми откри, те си преминаха от този свят и са опростени и Господ ги е помилвал. А дявола иска, махай се оттам, да не благовестваш, да не проповядваш, излез оттам. Защо? Защото има опасност да те убият. Е, на кого разчитам аз? Може ли да ме убият, ако Господ каже, няма да можете да го убиете? Няма да можете. Брат Лазар вика, ти ли бе, отсреща от това вика един снайперист, като си на балкона, ще те учели точно по челото. Викам, няма да мога да ме уча. Защо? Защото ангела преди да натисне спука, ще му удари снайпера нагоре и той ще гръмне на който е над мен. Няма да стане. Ма няма да стане. Разберете го това. Ако Господ каже, тогава каже, да, донесете ми душата на Петър Велев, идват ангелите и ме водят. Но няма да стане иначе. Каквото и да правят. Така че, казвам, добре, но това е станало традиция и тая традиция, ако не си миеш краката, си считаш за нечист. Не е така. Ето, брат Димитър ми каза, какво трябва да се прави? Аз от Господа приех и там не пише,
че трябва това да правите, че това. Какво трябва да направите преди Господна вечера? Какво казва Господ? Ако си спомниш, че брат ти има нещо против тебе, иди. Иди му поискай прошка. Дали не ти имаш нещо против, а той има нещо против. Това ако направиш, това ще бъде угодно на Бога. Да се смириш и да кажеш: брат Христо, ти имаш нещо против мене, аз показвам. Брат Христо, прощавай, моля те да ми простиш. Брат Христо, какво ще кажа? Прощавай, да ме прости. Прощавай. Това иска Господ. Да се опростиме, да си простиме един на друг. Но не може, вие винаги сте слушали, когато има такова Господна трапеза, брат Димитър казва: не може да пиеме от Господната чаша и от бесовската чаша и да дойдеме и да взимаме тялото Христово и кръвта на Исус. Кога пиеме от бесовската чаша? Тогава, когато отиваме при слугите на дявола, гадатели, екстрасенси, антихристи, богохулници, отиваме там и оттам тук. Или гледаме порно вечерта и сутринта отиваме да вземе Господ. Не може. И трябва. И трябва. Защото е опасно. Опасно е. Добре. Има ли някой друг въпрос? Кажи, стара здрав. През тези дни дъщеря ми трябва да отиде да вземе, както винаги го прави, защото мъже е мъж. Трябва да вземе една от момичетата, да вземе, че училище при мен да речи. Но понеже много бързам, взима малката, без да изсвали пантовките, нали, да сложи обувчици, я хваща така, гушва я. Да. И отива към колата, и понеже я е гушнала, нали, не ходи, тя се спъва от някаква плочка. Те не са така гладки, а някак са ръбести. И пада с нея. И първото им мисъл е край, понеже така очертанията са ръкести, каза край, сега сигурно главичката на Изабела се е пробила. И с голям страх. Тя се оплузила. Ръката, крака, коляното я боли и вече вдига детето. И я пита, става, боли ли те нещо, главичка, нещо, крачето, ръчичка, боли ли те? Не, нищо. Вика, майко, благодаря на Господа, вика, че както падах, вика, мен, вика, това ще мине, но благодаря на Бога, че нищо няма на Изабела. Можеше да си пробие главичката на тези ръбещи плочки, а пък аз вика, крак да си щупам, но благодаря на Бог, че минах с това. Слава Димето му! Искам да му благодаря и за друго. Най-голямата дъщеря на... най-голямото дете на дъщеря ми, отивам на хирург, защото палеца на дясната, на десния крак е възпален и е продукт. И хирурга, който е преглежда и записва част, нали, означава да просто да разреже, да направи, да разреже кръста и назначава част и тя ми се обажда. Викам, няма да отивам, ни ще седнем да се молиме, молитва на съгласие, Бог ще изцери. И се молихме вкъщи, нали, те там, ние тук в България се молиме и благодаря на Господ, че сега наскоро се обаждам и питам как е пръста. Вика, майко, няма нищо, тук го няма, възпалението няма. Слава на Бога! Без да се налага да отива на хирург да ги цепват пръста. Да бъде благословено името на нашия Господ, благодаря му сърце. Ами сега не можем и да се молиме за такива бележки. Моля те, Боже, помогни на, няма да я казвам, нашата сестра, която е в грях на блудство. Моля те, изгони този дух на заблуда от нея, отвори очите. Не можем и тя трябва да поиска. Не можем и ще стане война. Ами ако не е в блудство, аз си мислим. И ние се молим за човек тук и ще го оплюваме, че тя е блудница, а па не. Защото много хора си мислят, нали, че някой върви с него, държи се по-свободно, о, тя е блудница. Видяхте ли?
Видяхте ли самото дело на Бог? Не сме. Еми тогава как ще говори? Имайте какво пише ти, какво говори. Моля те, Боже, помогни на сестра да спре цигарите. Тя иска и решила да дойде, да бъде изгонен този дух. Нека дойде. Щом тя иска, ще се молиме за нея. Освободи и мъжа от алкохола и хазарт. Иска ли мъжа? Ние бехме в неделя в Правец, една жена лежи, ще се молим за нея. Артрит. От той артрит е сковано на легло. Всички кости стави са блокирани. Ръцете е така, не може да ги отвори. Обаче аз видях на масата фасове и казвам, искаш ли да се молиме Господа те освободи от цигарите? Не, не искам. Да се молиме ли за нея, Бог да я освободи? Не, тя не иска, разберете. Тук за тази, дето иска да се освободи, ще се молиме. Ама това, който не иска, не дейте, това е чародейство. Бог е дал свободна воля. Той е послал на човека. Ако иска да пие, ако иска да пуши, да прави какво си иска, не може, защото става война. Става война. Какво ще стане, когато се молиме за една жена, която според, нали, тук вашите преценки, е блудница и дай Боже, нали, дай Боже да не е така, но може да е така. Ние се молиме и Бог праща ангела си при тая жена. И я намира в леглото с комшията. Какво ще направи ангел? Ще я благослови ли? Но нема да стане. Тя трябва да поиска да бъде освободена. Има свободна воля. Сестра ми е такава, братовчет ми инакъв, не може. Моля те, Боже, пази сина ми ангел от происшествия с колата. Сега си купи кола, пази го. Да, за ангел ще се молим, ама и той трябва да се научи да се моли. Нали? Търгва преди да запусне амбрияжа да каже, Господи, пази ме по пътища. То ние може да се молим, ама той, ако се подиграва с Бога, няма да стане. Брати и сестри, подкрепете ме молитва към Бога за моя внук. Омразата му към мен става все по-голяма и по-неоснователна. Това се отразява на здравето му. Несъмнено е допуснал нечист дух, който го манипулира. Аз много го обичам. Вярвам, че Бог го обича повече от мен. Чакам избавлението сестра Верка. Ние сме сигурни, че сестра Верка му прощава. Брати и сестри, моля ви да се помолим на нашия Господ Исус Христос и изцелението на стомаха от бактерии, гастрит, херния, която се намира в стомаха ми. Слава Тебе, Господи, благодаря Ти, Ваша сестра, ще се помолим. Брати и сестри, моля, помолете се за болния от тежък панкреас Станислав. Господ да си смири над него сестра Мария. Станислав трябва да вярва. Ако не вярва, няма да стане. Който не вярва, е вече осъден. Ние може да си се молим, но няма да си получи. Брати и сестри, Господа, моля ви да се помолим за изцелението от шум в ухото и без съни. Ще се молим и по-надолу в същата глава пише. Който вярва в сина, има живот вече. Който не вярва, е вече осъден. Е вече осъден. Защото ние цитираме един стих, ама другия гледаме да го подмине. Значи трябва да цитираме и другия. Който вярва в сина, има живот вече. Който не вярва, вече осъден. Ще се молим за сестра Пенка,
Когато е депресирана, миналия път дойдоха тук с Синай, тя казва, че говори езици и въпреки това има нечист дух и тормози, измъчва, вижда разни фалшиви видения, заплахи. Ще се молим за сестра Мариана от Правец, артрит, казах ви за нея цигарите, за брат Пламен, също от Правец. Той е депресиран и сега ние се молим и за този брат Пламен. И там му дават съвет. Ходи из планината, обикали планината, в ходене, пи едни какви си билки. И започваме да се молиме. И аз виждам, че срещу мене се отваря една уста, като на крокодил, като на крокодил, с толкова големи зъби. Е такива зъби. И се моля и казвам, зъл дух, напусни Пламен. И виждам как тоя не крокодил, а змей се обръща и из вратата на църквата и си отива. Зъл дух, може ли с разходки да бъде освободен? Не. Не става. Може ли с билки да бъде освободен? Не. Не става. Може ли специални лекарства, депресанти? Няма да става. Духът трябва да бъде изгонен. Това е. Това е истина. За него се молим и за защита. Сестра Юлия се обади преди малко, преди да дойдем от Плевен. Тя е имала дископатия и е дошла тук на нашите събрания. Ние сме се молили и дископатията е изчезнала. Имала и големи проблеми с дископатията. Но сега в момента е с високо кръвно, като долното е много високо, нали? Горното стига до 150-170, но долното е 120-125-130. Не знам каква е причината. Може да е диминутно присъствие. Да се молим за сестра Юлия, тя е много мила душичка. Обажда се от време на време, предлага там братята и сестрите от Плевен. Има евангелска Божия църква в Плевен. Има и 50-на църква. Аз вярвам, че тя е от Божия църква. Господ да се докосне до сестра Юлия. Сестра Елия се обади за Теодор, Антонио и Елия са и е съборил грипа. Тя е с гнойна ангина. Теодор е по-добре, в понеделник се молихме за него, той вече е по-добре, но да се молим за цялото това семейство. Вие знаете, че много, много, много молитви са пренесени за сестра Елия, Антонио, Теодор. Дали ония, които не знаят, те нямаха деца в продължение на 8 години. Лекарите казаха, че 0% възможност за забременяване. Не може да забременя. Но тя забременя и роди едно момченце, Теодор. И когато го занесла там на лекарката, казала, е той е от 0% забременяване. Така, ао, как стана? За Бога всичко е възможно. Всичко от Бога. И това детенце вече е на няколко години и атакува лукавия, постоянно го атакува. Но, какво да кажем за това семейство? Един след друг проблеми. Има нещо, им казвам. Погледайте си къщата. Погледайте си дома. Молиме се, сега ходихме онзи ден в един дом. Бабите, дедите, бащите, майките, всички са християни, евангелски от 50-та църква. И там един толков Амора с една брада водили в Египет и си донесли един Амора. Абе хора, изфърлете го това. Аз не мога да го пипам.
Очистете домовете си. И оттам идват проблемите. Отиде до Мексико и донася. Нали, аз пътувах през Еквадор. На летището на Еквадор се продават скалпове на индианци. Продават се. И Петре, купи си един скалп за спомен. Но това ли се купа да си нося дома, да си оскарявам дома? Това, за какво ти е това? За спомен от Еквадор. Огледайте си домовете, оттам ви идват проблемите. Разберете ме, дявола има база в домовете и в моя дом. Благодаря на Бога, че се разкриват постепенно. Казвах ми Исус Христос, живота на Исус Христос. Когато отварям вътре, такива лъжи вътре, а живота на Исус Христос. А тъй са го писали Антихрист. И аз съм един черен, кръстосла в краката, така по-турски, и стои там до раквата. И там прегледах всички книги, отварям, чета, отварям, оп! Разбирате? Оскърбяваме Святия Дух. Оскърбяваме Бога, когато в домовете ни има литература, която е противна на Бога, която хули Бог. Която хули. Ето това е един лист тук, решение на Централния комитет на партията. Цека на БЕК, кафе, подготви 70 лектори по въпросите на атеизма. И те отиват и викат и обикалят в Конгреса на българските писатели. Има го записано. Всеки български писател и поет трябва да напише в книгата си нещо против религията, против Исус, против Бога. Задължение да го напише. И като ровите тия книги, виждате, че са писали хора. Защото са искали да бъдат лауреати на някаква награда. Писали с тия буклуци. И вижте какво отчита Централния комитет на партия. Необходимо е основен, освен това, да се преодолее решително погрешния възглед на някои ръководни комунисти, които смятат, че не е нужно да се води идеологическа борба против религията, тъй като тя и без това щяла да се изчезне от само себе си. Решителна борба против религията. И ако ние сме съучастници, имаме тия книги в домовете ни, това е. А вижте какво става. Пътуваме и виждаме. Всеко село има табели към библиотеката, към библиотеката. И долу това, към библиотеката. Защо? Защото се води масова антирелигиозна война в България. А там в библиотеката, във всяка книга има нещо против вяра. Има нещо против религия. Идете в библиотеките и вижте резултата какъв е. 2/3 от децата на България имат психични проблеми. 2/3. А колко не са регистрирани, не знаем. Добре, ще се молиме. Огледайте домовете си, пак ви моля. Огледайте, отделете време. Отделете време и казвам на Елия. Абе, отделете време, няма нищо. Няма нищо. Няма нищо, извинайте. Една сестра, която си е прегледала основно библиотеките. Нищо бе. Разреши ни тук да вземем една книга. Много от вас гледат с пренебрежение на Димчо, но Димчо го води точно такъв дух. Святият дух го води, която книга отвори, намира точно там това, което е противно на Бога. Отваря и чете. И направо чете. Отваря тази книга и гледа един каталог. Отваря го. То е срамотно да се говори. Нарисуван Исус Христос цял ръст, чисто гол.
Аз го чух това от един евангелски пастир от Амвона, каза, че Исус на Голгота е бил чисто го. И след това сънувах, че един ангел го удари през устата и той се разболя от рак. Какво прави това в апарт? А, не съм видял. Ема, трябваше да видиш. Знаете, един брат Русинов съм го слушал, че някой сънувал сън там в 50-та църква, че отива в небето, обаче на вратата ангелите ги проверяват и питат. Носиш ли нещо от земята? Ами носа. Какво носиш? Ами носа със мен образа на другара Сталин. Там. Ти какво носиш? Аз носа моята борба на, него, на Хитлер. И ти там. Ти носиш ли нещо? Не носа нищо. Ама на гърба ти е закачено нещо. Ма не съм видял. Задължен си да видиш. И ти там. Това, който идва след него. Ти видя ли това, което е закачено на брат ти? Видя го. Каза ли му? Не съм. И ти там. И ти там. Ние си мислиме, нали, че Господ е само любов. Така е. Много милостив, много жалостив, но и много справедлив. Много. За това, нека да се опомним и да знаем какво правим. Да се изправим и да се молим. Господи, преди да ги прочета тия брати и сестри, ти ги знаеш. Но въпреки това, ние те молиме да покажеш милост към сестра Пенка. Тя е твоя рабиня, ти си я благословил, тя е новородена, но в момента има нападения от демонични сили. Ние те молим да я развърши и освободиш. Не знаеме как е отворила врата или прозорец за тялото си, за да влезнат тия нечисти демони, да я тормозат, да не може да спи. Молиме те за сестра Пенка, да й простиш греховете, да я очистиш от всяка неправда. Ако има срещу нея изговорени клетви, заклинания, магиосничества, да ги унищожиш. Ако тя самата е клела, припомни, Господи, ако нещо я изобличава съвестта, да го разкрие пред Теб, за да бъде освободена. Алилуя. Молим Ти за сестра Мариана от Правец, артрит, трагерия. Аз съм свидетел Ти и цари, Господи, сестра Ксения от артрит. Целият гръбнак беше ушипен, двете раменни стави беха блокирани, ръцете, страшни болки. Само за една нощ ти цари и тя беше съвършено здрава. Амин. Нека и Мариана да бъде, Господи, към изцерените от артрит. Алилуя. Молим те за Влад Пламен от Правец. Аз вярвам, че този демон си отиде, този змей замина, но ние те молим да го пазиш, да го бронираш срещу силите на тъмнината, да се държи за църквата, да се държи за Тебе, за да бъде съвършено здрав и царен. Молиме Те за Юлия, сестра Юлия от Плевен, с високо кръвно. Възможно е това да е демонично нападение, 160, 170 на 130. Господи, нормализирай кръвното налягане в артериите, вените и сърцето на сестра Юлия. Болестни души, зъл дух напусти тялото на сестра Юлия. Господи, ето тя изповяда, че тук на това място сме се молили за нея. Страдала от дископатия и е била съвършено изцерена. Сега те молим отново да изцериш. Молим те за сестра Елия, за брат Антоний, за Теодор. Освободи ги, Господи, от грипната епидемия, която ги е нападнала, от тя има, взима антибиотици, умъртви бактериите и кровите на грипа в телата и в дома им. Ако има някакво проклятие на този дом, дигни го, Господи, и благослови ги. Молиме ти за сестра Лиляна от Димитровград. Помилвай я, смили се за нея и цари я, Господи.
Благодарим ти за брат Георги, си отговорил на молитвите ни. И той сега е добре в Финландия. Благослови тези хора, които го приеха като брат и му помагат. Моля те да им отвърнеш стократно. Молим те за тези сестри, които ги предлагат тук, сестрата Лина, Галя. Помилвай ги, благослови ги, освободи ги от бесовете и дай спасително покаяние. Също те молим за Ангел и за Симеон. Господи, ето неговата баба го обича, но той злобее срещу нея. Разуми го да се опомни, да се свести. Също и благослови Ангел и доведи го до спасително покаяние. Смени се за тия хора, Господи, помилвай ги. Молим те сега за стара Иванка, която е измъчвана там и брат Ради. Благослови ги, помилвай ги и цари стомаха и ръцете и краката и Господи, смили се за всеки един от нас, смили сега от глава на глава. Господи, помилвай всеки един от нас, имаме нужда от Теб. Молиме Те за сестра Веса, майката на брат Пламен. Помилвай я, Господи. Ето аз изповядам и свидетелствам, че една сестра беше на 97 години и 6 месеца и беше на легло и ти я вдигна от леглото и я доведе в църквата да свидетелства. За тебе възрастта няма никакво значение. Затова те молим и за сестра Веса. Дигни я, изцери я и помилвай. Молим те, Господи, за Криси, която е между нас, за Кристина. Дай съвършен мир в душата й. Защити от нападенията на противник. Молим те за баща и Васил. Господи, цари го, освободи го. Молим те за Сюлейман, освободи го от насилието на дух, на хазарт. За Кирил и за другите, които са вързани от този демон. Разкъсай връзките на демона на хазарта и постиги на свобода. Слава да бъде името ти. Благодарим ти за Георги, молим ти за да го пазиш и за напред. И за напред да бъде свободен от всякакъв порок. Укрепи здравето на брат Димитър Количев. Благодарим ти, че го държиш на тая възраст и помагай му и за напред, Господи, да проповядва и да разнася благовестието. Молим ти за брат Иван, сестра Мария, за Тервел и за техните дъщери и внуци. Помилвай ги, Господи, смили се за тях. Милост, Господи, сестра Здравка, дъщеряй, внукай, да бъде Твоята воля в техния живот, но да бъдат спасени душите им и сина им и снаха им. Молим те за брат Панталей, за Теменушка да има мир в този дом и за неговия приятел. Благослови го, помилвай го, Господи, води го. И сега те молим, Душе Святи, в името на Исус. Ела между нас, както ни е обещал нашия Спасител, че ще ни изпълни с присъствието си, с силата си. И както ни е обещал, че в последно време ще бъдем посетени от Святия Дух и Святия Дух ще докосне всяка плът. Ето ние сме човеци от плът, но също вярваме, че носим в сърцата си Христовото Слово, Христовия Дух. И за те молим и изпълни ни, Святи Души, със силата си. Посети това събрание и свише отгоре. Молим те, разпределяй дарбите си, както на тебе угодно. На който искаш, дай мъдрост. На друг дай знание. На друг дай изцерителни дарби. На трети тълкования. На четвърти езици. Моля те на пети пророчества, на шести чудотворства. Амин. Както на Тебе е угодно, Господи, употреби ни, ето тук стоим пред Теб,
и желаем да ни въоръжи с Божието всеоръжие, защото искаме да служиме в Твоята Христова армия. Амин. Слава да бъде името. Молим и Ти, Душе Святи, мини сега от човек на човек или от сърце на сърце. И който има нужда от изобличение, изобличавай го директно в сърцето му. Който има нужда от насърчение, насърчавай го. А който има нужда от изцерение, изцерявай. И молиме Те, премахвай главоболия, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай гърла, изцерявай хранопроводи и трахеи, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай панкреаси, изцерявай стомаси и черва, изцерявай генитали, изцерявай кожни заболявания, изцерявай кости и стави, унищожавай артрити, Господи, дископати, молиме Те за тия, които имат проблеми с дископати и Душе Святи. Ние сме свидетели на такива царения. Намести и освободи дисковете, да освободат нерва и болките да престанат. Молиме Те за това детенце мъничкото, което сега се обажда и плаче. Господи, то е сираче. А знаем, че Ти си баща на сираците и затова Те молим да промисли за всичко в бъдещето му и в живота му. Смени се за всички нас и помилвай ни. Господи, молим Те да чуеш нашите немотни молитви и да ги изпълниш с сила. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дългове наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лошия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Всевъзшия, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение се рече от небесата и се въплотил от Духа Святи и Дева Мария и само човек и бе раснал за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще и на край и в Духа Святи Господа жив от горящия който Отца изхожда Комуто се покланяме и го славяме на радост от Отца и Сина и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме това свещение за опрощаване на греховете, чакаме възкресение на мъртвите и живот на бъдещия век. Амин. Панче, молитва.
Господи Исусе Христе, Али, много Ти благодарим за тази ползотворна среща. Говорихме по много въпроси, изяснихме си много неясноти и Ти отново с голямото си любящо сърце ни посещаваше по чуден начин. Разбира се, има и болни хора, които вярват, че могат да бъдат изцерени, когато се молим за тях. Да, Господи. И понеже са трудно подвижни, са изпратили своите дрехи. Ние вярваме, че според вярата им Ти ще ги изцериш. Изцери ги, да, Господи, и Ти благодаря за това, че ще ги изцериш. Амин. Изцери и нас духовно и телесно. Защото и ние, макар че сме на крака, имаме различни духовни и физически проблеми. Вярваме обаче, че Ти вездесъщият Бог ще ги разрешиш и винаги ще ни помагаш, когато ние Ти призовем. Помогни ни да водим истински духовен разговор с Тебе. Помогни ни никога да не Те забравяме, а винаги да се сещаме за Теб като любящ баща и да се консултираме с Тебе, защото Ти си единственият, който може да ни дадеш най-правилния съвет. Благодаря Ти за всичко, Господи. Амин. Господи, благодарим и Ти, за да си слава. Ето Ти си е повел, Господи, тя е загубила всичко в този свят, на нищо не се надява, на Тебе се надява. Ние Те молим и да чуеш нейните молитви за майки, за баща и за сестра и целият този дом да бъде доведен до покаяни, за да се спасат душите. Помагай, Господи, да се възстановява, дай ум, мъдрост, как да постъпва, освободи от вината, да не се налага, но да бъде послушна и на родителите, и на пастири, проповедници, за да й бъде добре. Помилвай я, освободи я от този дявол, който я отклонява от живота. Помилвай я и да й подари съвършено здраве. Амин. Помазвам Те в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Иди си с мир. Така. Има видение. Има, да, съжаление, виждам една червена светеща петолъчка. Червена петолъчка, да изфърлиш петолъчките от дома. Да кажеш на баща ти, изфърли петолъчка. Ако има видение, казвай. Аз видение нямам в момента, не става, че нямам, обаче това се може за трите. Господ ти припомни, да, припомни, че при 2-3 месеца бяха почнали да може да си свивам пръстите. И след тази молитва, ето сега съвсем така пусто. На първа така чувствам, има малко, но бех освободен. Благодаря на Бога, слава на Бога. Ако има друг някой, който това е, като достъп, това е на пустата е. Казвам това. За Юлия, която е с високо кръвно, изповед по мирния договор. Юлия трябва да се справи с греховете. Семейството на Елия. Един войник, който е с шлем. И едно копие, което е забил в земята. Това виждам. Това е войник. Иска нещо от тях. Има нещо за изповед и за покаяние. Той иска да им помогне, но не може, ако казва апостол Йоан. Ако някой се грешава, молете се Бог ще го изцери. А ако се грешава, не за смърт. Ако греши за смърт, не казвам да се молят. Тоест, какво трябва да стане? Трябва да изповяда греха си. И да се моли да му се прости греха.
Иначе за по-малки грехове, които не са за смърт, Господ ще ни чуе, защото ние сме човеци. Аз те казвам, че там има грех за смърт, но може да има нещо, което те трябва Антонио и тя да изповядат. Е, добре, значи за този, който мрази баба, Симеон. Да. За Веса... Е, какво за Симеон? Пак го повтори, че не чужина. Повтори. За Симеон, който мрази баба си, се казва, чувам думите. Който мрази брат си, е човекоубиец. Трябва да му кажеш. За майка ти, колкото и да е възрастна, все пак ако е в... с ума си, изповед по мирния договор. Защото това, което вижда, то е в разрез. И както иска да си общува с мъртви, тя и на мен лично ми го казва. Ние един път се виждахме и тя пътувахме заедно и тя ми говори тия работа, така че я знам. Беше преди време, доста време. За Христина, двама фехтовачи се фехтоват. Дуелират. До кога ще се дуелират? Господ да даде победа. За брат Димитър Количев го виждам в една малка лодка в водоем. Така, когато спомена да минеш от глава на глава и от човек на човек, свири пианист на пиано. Така, вижда си, че чува музика. За трита за Елеонора има видение, което беше същото като преди време. Една двойка мъж и жена. А за артрита сега ще го видя, че не го виждам добре. Само мъж сън, че виждам брат Димитър. Седнал на един голям камък и държи тук на гърдите си един триъгълник. Бял триъгълник. Кой е този камък? Крайъгълник. А доколко знам, този триъгълник е символ на Божията премъдрост. Държи Божията премъдрост. И говори. Божията премъдрост. Къде е? Божието слово. Божието слово но каза. Няма достатъчно дъжд. Аз го разбирам, че става въпрос за благодата. Последният дъжд. Ами се говори. Сега е последният дъжд. Сега е големият дъжд. Има дъжд, има благодат, но виждаме. Защо е така? Защото се отклонява наляво, надясно. Айде при това, айде при оня, а не държи Божията премощ. Заповядай Бог. За артрита виждам тънка змия, която се движи. За артрит. Ей, дух! За водно кръщение искат на снахай. Е, ти говори с тема. Малко вода, а? Говори с тема. Ама тя трябва първо да повярва, да, по, да поговорим. Трябва да поговорим. Вярва ли? Не вярва ли? Защото ако е нормално, то трябва да стане. Трябва да поговорим с нея. Вярваш ли, че Исус се е Бог? Вярваш ли, че умрял на Голгота на кръста? Вярваш ли, че е възкръснал? Вярваш ли, че дойде втори път? Защото ако не вярва, няма полза. Той мъже и те двамата трябва да вземат решение. Да. Ние кръщаваме на вярващи люди, а не... Много се радвам, че сме заедно тази вечер. Миналата събота бях в Пловдив, в квартал Тракия, посветихме една нова църква, изградена в
квартал Тракия. И много поздрави от тези братя, които бяха там. Амин. За това отсъстта. Ще продължим нашите размишления. Глава 15 от Откровение. Цялата глава, те са само 8 стиха. И видях на небето друго знамение, голямо и чудно. 7 ангела, които държаха 7 язви, които са последните, защото с тях се изчерпва Божият гняв. И видях нещо като стъклено море, размесено с огън. И че тие, които бяха победили царът и образът му и числото на името му, стояха при стъкленото море, държайки Божи арфи и пееха нова песен на Божия слуга Моисей. И пее песента на Агнето, казвайки: велики и чудеси са Твоите дела, Господи Божия всемогъщи, праведни и истинни са Твоите пътища, царю на вековете, кой няма да се бои от името Ти, Господи, и да не се прослави, защото само Ти си свят, Боже, всичките народи ще дойдат и ще Ти се поклонят пред Тебе, защото си явиха Твоите праведни съдби. И след това видях, че на небето се отвори храм на скинията на свидетелството. И 7 ангела, които държаха 7 язви, излязоха от храма, облечени в чисти и светли ленени дрехи. И препасани през гърдите си с златни пояси, и едно от 4 живи същества, даде на 7 ангела 7 златни чаши, пълни с гнева на Бога, който живее до вечни векове, и храмът се изпълни с дим от славата на Бога и от неговата сила, и никой не можеше да влезе в храма преди да се свършат 7 язви на 7 ангела. Амин. Баща Небесен, сърдето сме Ти благодарни за днешния ден, който преминава, Отче благи. Благодарим Ти за всичката Твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим Ти за Словото, което си ни дал, да се получаваме от Него. Молим, Отче благи, разкривани Словото със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш, и да го вършим в нашия живот, за да бъдем изпълнители на Твоята воля. Най-сърдечно сме Ти благодарни за Господ Исус Христос, Твой възлюбен Син, когато Ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Той умре заради нас на Голготският кръст, проля кръвта Си за нашите грехове и престъпления, а възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и царува до вечни векове. Ние Ти благодарим за всичката Твоя благост, милост, непрестанна грижа, и Ти се молим, ръководи нашите размишления, разкривани славата със Святия Дух, и онова, което вършим, да бъде за прослава на Твоята. Благослови домовете ни, които сме представили, Отче благи, и Ти се молим да благослови всеки един дом, всеки един от нас, според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат, за да се прослави Господ Исус Христос и Твоето велико спасение, чрез което ние да изживяваме Твоята любов към другите човеци,
че ти обичаш всеки един, искаш да се спаси от всичките човеци и ни желаем това и ти се молим твоята благодат да бъде върху твоят народ, твоята църква да бъде в истински светилник и всеки от нас верен твой светил. Това море в името на Христа. Амин. Амин. И така, небето отворено, това, което вижда апостол Йоан и вижда храмът на небето. Храм, който е в неговият образ и е създаден този храм, известен с който построява Соломон скинята на свидетелството и този храм се отваря. И там апостолът вижда подготовка на последния штурм, който Бог провежда в този свят, за да завладее всичко, което било предадено от човека чрез грехът. Последната битка, която се води в този свят, именно опасва описването 16, 17, 18 глава, което е последните наказания, които Бог хвърля върху човеците. И ни виждаме тук, че битката обаче започва съвсем различно, откакто човеците вършат битките. Човеците се подготвят и почват да воюват, а тук църквата започва да пее. Това е една от прочутите песни, които и сега се пеят от вярващите. Песента на Мойсей, песента на тези, които са победили всичките изпитания по времето на голямата скръб, които са победили звяра, които са победили лъжия пророка, които са победители. И те пеят тази песен Всемогъщ Бог, който е извършил велики и чудни дела. Велики и чудни са твоите дела. И затова, като едно домашно се ведам, да посетите до сега, което колко песни са описани в Откровение. Това е една, по моето предвиждане, аз ги скарах около 10, пък вие може да ги направите повече. Откровението е просто песни, които се пеят от вярващите и от ангелите за хвала на Всемогъщият Бог. Велики и страшни са Твоите дела, Господи и Боже на силите. Започва с последния штурм към нечестивите в този свят, да се изчисти земята, да се изчисти небето, започва с песен. В Стари Завет има много песни, заповеди, които Господ изживява, казва, боят е Божие, не е ваш. Но Той заповядва на людите да пеят. Не да воюват, Бог воюва, но те трябва да пеят. И с тези песни Бог нанася поражение на нечестивите. По същия начин сега Бог действа. Песен. Така беше разрушена прочутата Берлинска стена. С песни на вярващите. Те вървят и пеят. Не стрелят, няма нищо. Пеят. Хвала на Бога. И точно това разкрива тук в Откровение апостол Йоан казва. Преди да бъдат хвърлени тези язви, последните наказания, предшества тази песен, която е от победителите, които победиха, казва Антихристос, победиха звяра, победиха неговото име, победиха всичко.
и 7 язви, които са последни, казва, пълни, дадени в златни чаши. Чисто Божие наказание за нечестивите, което в друга друга част се казва неподправено вино. Няма да има нещо изменение. То ще бъде чисто наказание, нанесено от Всемогъщия Творец. И преди да започне, храмът се изпълва с Божията слава. Божията слава се изявява чрез облаци. Казва облакът на Божията слава. Изпълва вътре всичко, вътре няма никой и създание. Само Божията слава изпълва храмът. И тогава никой няма вътре. И след като свърши Божието действие, той отстъпва храмът. Той се измества своята слава. По този начин е описано именно и как Бог изпълва чрез своето присъствие Соломоновия храм. Как Бог изпълва със своето слава стенята, която въздига Моисей в Стария Завет там. И когато той построява и Божията слава изпълва целият храм, и никой свещеник няма вътре. Там е Божията слава. По същия начин тук виждаме последното действие, което Бог върши, те той изпълва небесният храм, Божията слава, и няма никой. Каква е нашата песен? Хвалите ли Бога? Или постоянно се оплаквате? Именно затова Бог, като почне да върши нещо Бог в своето дом, предшества Неговата слава и последва хвала на ангелите или на човеците. Божията песен, тя кънти в целия свят. Има една чудесна песен от Бетовен, Пети антем, известница. В старите издания на църквата имаше антеми и накрая последни. И този имаше и пети антем, запазен номерът на този антем. Знаеш как започва? Небето пее. Небето пее. И ние виждаме точно това, описано в Откровение, че небето пее. Ама това не е метафора, това е истина. Цялата нашата земя, като се движи в пространството, издава 4 звуци. 4. И сега си представете колко звезди има, които се движат и как те движат този простор със своето движение. Небето пее. И точно това ни разкрива и в Откровение. Небето пее. И ни виждаме, че ги преди да нанася последното изпитание в този свят, за да очисти земята, за да очисти небето, за да бъде възстановено Божието царство, което е свято, започва с песента. Бог да ни благослови и ние да пеем. Заедно да се присъединим към тези тържествуващи ангели и свети, които са. И затова, където да сме, колкото да сме, заедно с ангелите, ние принасяме тази хвала. Ама той го казва в Словото. В 12 глава,
посланието на апостол Павла към евреите. Пристъпяхме, казва, до холма Сион. Пред десетки хиляди тържествуващи ангели. При събора на първородните. При духовете на усъвършенствалите праведници. При Исус Христос, посредника на нашата вяра. И там престъпват всичките си. И там сме сега. Заедно с тези тържествуващи десетки хиляди ангели, защото сме в новият Йерусалим. И затова, като имаме това нещо, пейте с благодарност в сърцата си. Бог да ни благослови. Нашата песен да бъде благодарение за това, което Господ е извършил за нас. И с тази песен да увличаме другите. Да бъде, че ни се хвалим, че ни пеем, че ни тържествуваме в този свят. Не сме унили, не сме се чули какво ще стане, ами Той тържествува и иска и ние да участваме в това тържество. Бог да ни благослови. Амин. Останаме се, сърдечно сме ти благодарни за Словото, което си ни дал, с което ти ни изпълваш с Твоята благодат, с Твоята сила и ни присъединяваш към тези тържествуващи свети и първородни и ангелите. И ни ти благодарим за всичката Твоя благост, милост, непрестанна грижа. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общение до ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят, сега и в вековете. Амин.